Този път не последва штракване на слушалката. Тиздейл не затвори. Той заговори с равен, безразличен глас. Слухове. Също като с досиетата на Хувър. Историята може да е добра за приказки на чашка, но иначе няма стойност. Но аз не съм слух. Сам. Аз живея, дишам, ходя до туалетната. Потя се. Ето и сега съм цял в пот. Без съмнение ти имаш проблеми, Дейви. Аз бях там, и се бих с отряда Медуза. Някои хора твърдяха, че съм бил най-добрият или, погледнато от друга страна, най-лошият. Именно за това бях избран да стана Джейсън Борн. Нищо не знам за това. Не сме го обсъждали и не съм в течение. Ти спомняш ли си да сме го обсъждали, Дейви? Престани да ме наричаш с това идиотско име. Не съм ти, Дейви. В Вирджиния си викахме Сами Дейви, не помниш ли? Няма значение. Тогава си играехме игрички. Морис Панов ни беше рефер, додето един ден играта загрубя. Вече ти се извиних, меко продумат издейл. Всички имаме лоши дни. Обясних ти за жена си. Не ме интересува твоята жена, а моята. И ще разкрия всичко за Медуза. Ако не получа отговорите, ако не срещна малко подкрепа. Сигурен съм, че ще получиш подкрепата, която ти е нужна, ако просто се свържеш с своя човек в департамента. Няма го там, изчезнал е, тогава потърси заместника му. Ще бъдеш обработен по каналния ред. Обработен? Господи, ти робот ли си? Просто човек, който гледа съвестно да си върши работата, господин Уеб. Сигурен съм, че нищо повече не мога да направя за вас. Лека нощ. Сега вече штракването се чу. Тиздейл бе затворил телефона. Имаше и друг човек, трескаво си мислеше Уеб, докато се взираше в листа, а от веждите му се стичаше пот и смадеше в очите му. Беше приятен мъж, не тъй рязък като останалите. Южняк, чийто провлечен изговор целеше да скрие или остър ум, или вътрешна съпротива към възложената задача. Нямаше време за догадки. Жилището на бабко Клие, точно тъй отвърна женски глас, Загатващ за уханието на магноли. Всъщност домът не е наша собственост, както никога не пропускам да изтъкна, но все пак живеем тук. Може ли да говоря с Хари Бабкок, ако обичате? А бихте ли казали кой го търси? Той мая е в градината с децата, но нищо чудно да ги е завел и до парка. Напоследък е добре осветен, не е като преди и човек вече не се страхува за живота си. Стига да е. Очевидно и госпожа Бабкок като мъжа си умееше да прикрива пъргавия си проницателен ум. Аз съм Рирдън от Държавния департамент. Има спешно съобщение за господин Бабкок. Имам заповед да се свържа с него възможно най-бързо. Много е важно. Тя прикри телефона с длан и се чуха неясни, приглушени звуци. Обади се Хари Бабкок и заговори преднамерено бавно. Не познавам човек на име Рирдън. Съобщенията винаги ми се предават от телефонист който се идентифицира. Вие телефонист ли сте, сър? Не бях чувал до сега човек толкова бързо да се прибере от градината или чак от парка, господин Бабкок. Забележително, нали? Може би трябва да участвам в Олимпийските игри. Но гласът ви ми е познат. Просто ми е трудно да го свържа с име. Какво ще кажете за Джейсън Борн? Паузата беше кратка. Удивително бърсум. Това име датира отдавна от преди около година, ако не се лъжа, ти ли си Дейвид, тонът изобщо не прозвучава просително. Да, Хари, трябва да говоря с теб. Не Дейвид, трябва да говориш с други, не с мен. Тоест, съм изолиран, така ли? Боже мой, Дейвид, съвсем не искам да съм груб и невъзпитан. Ще ми е приятно да науча как живеете с прекрасната госпожа Уеб. В Масачузец ли бяхте? В Мейн. О, да. Прости ми. Всичко наред ли е? Сигурно разбираш, с колегите ми сме ангажирани с толкова много проблеми. Та не ни е възможно да следим досието ти. От друг пък чух, че не ви бил позволен достъп до него. Не мисля, че някой е опитал да го получи. Искам да говорим, бабкок, дрезгаво рече Дейвид. Аз не искам, сухо отвърна Хари бабкок. Спазвам заповедите и за да бъда откровен, ти наистина си изолиран от хора като мен. Не питам защо. Нещата се променят. Винаги е било така. Медуза, промълви Дейвид. Няма да говорим за мен, а за Медуза. Този път паузата бе по-дълга. Когато бабкок проговори, тонът му вече бе леден. Този телефон е стерилен, уеб, за това ще ти кажа каквото мисля. Ти едва не беше премахнат преди година и това нямаше да е грешка. Искрено щяхме да скърбим за теб. Но прекъснеш ли нишката, Утре никой вече няма да те оплаква. Освен жена ти, естествено. Негодник проклет. Нея я няма. Отвлечена е. И вие по най-гаден начин позволихте това да се случи. Не разбирам за какво говориш. За охраната си. Бяха изтеглени до един и нея я отвлякоха. Нужни са ми сведения, бабкок. Или ще издам всичко. Сега ще правиш точно каквото ти кажа, иначе не се знае за кого ще скърбим. Аз съм Джейсън Борн. Забравили, ти си побъркан, това го помня добре. Щом отправяш подобни заплахи, ще изпратим екип да те открие, в стил Медуза. Как ти харесва? Внезапно по линията се чу силен шум. Беше тъй рязък и оглушителен, че принуди Дейвид да отдръпне слушалката от ухото си. Миг по-късно прозвуча спокойният глас на телефонистка. Прекъсваме за спешно обаждане. Говорете, Колорадо. Дейвид бавно върна слушалката на ухото си. С Джейсън Борн ли говоря? Мъжки глас с изискан аристократичен тембър. Казвам се Дейвид Уеб. Разбира се, но също така сте и Джейсън Борн. Бях отвърна Дейвид, сякаш хипнотизиран от нещо, което не можеше да определи. Конфликтните очертания на самоличностите се размиват, господин Уеб. Особено за човек, който е преживял тъй много като вас. Кой сте вие? Приятел, бъдете сигурен. Тъкмо му за това искам да ви предупредя. Вие отправихте срамни обвинения срещу предани на страната ни служители, хора, на които никога не са били поверявани безотчетни 5 милиона долара. А те, впрочем, тъй и си останаха неотчетени. Искате да ме разследвате ли? Едва ли, както и нямам желание, да проследя сложните стъпки, чрез които изключително надарената ви съпруга скри фондовете в дозина европейски. Тя изчезна. Вашите предани хора съобщиха ли ви? Да, като прибавиха, че нервите ви са напълно съсипани. Всъщност, изразът беше луд за връзване. Подяволите, грабнали се я от дома ни. И сега я държат, защото искат да се добърят до мен. Сигурен ли сте? Попитайте, она е умряла риба Макалистър. Всичко се разигра по негов сценарий. И най-неочаквано той се озовава на другия край на света. Той позволи това да се случи. Вие го позволихте. Ще направим всичко, което е по силите ни за вас повярвайте. Не можем да пренебрегнем огромните ви заслуги, дори ако се стигне до съд, та макар това да означава да пренебрегнем законите и да окажем натиск върху съда. За какво говорите? Един уважаван военен лекар уби съпругата си преди няколко години. Трагедията беше отразена във всички вестници. Стресът му бе дошъл прекалено. А вие бяхте подложен на десетократно по-голям стрес. Не вярвам на ушите си. Нека ви го кажа другояче, господин Борн. Не съм Борн. Добре, господин Уеб. Ще бъда откровен с вас. Е, това е крачка напред. Вие не сте здрав. В продължение на 8 месеца бяхте подложен на психиатрично лечение. Все още не помните голяма част от живота си. Не знаехте дори името си. Всичко това е записано в медицинския картон и то много щателно. Става ясно, че душевното ви заболяване е било в твърда напреднал стадий. Регистрирана е и вашата склонност към насилие, маниакалното отричане на собствената личност. В измъченото си съзнание, вие градите фантазии, че сте някой друг, т.е. не желаете да бъдете човекът, който сте в действителност. Това са болни измислици. Лъжи! На ваше място не бих говорил за болни измислици, господин Леп. Колкото до лъжите, те не са мои, Ала, мое задължение е да предпазвам правителството ни от нападки и безпочвени обвинения, които могат да нанесат голяма вреда на страната ни. Като, например, фантазиите ви относно несъществуваща организация, която вие наричате Медуза. Уверен съм, че жена ви ще се върне при вас, стига да може. Но ако продължавате да упорствате с вашата Медуза, ще ви обявим за параноичен шизофреник, патологичен лъжец, склонен към необоздано насилие. И самозаблуждение. А щом такъв човек твърди, че съпругата му е изчезнала, кой знае как може да свърши тази история? Достатъчно ли съм ясен? Дейвид затвори очи. По лицето му се стичаха струйки пот. Съвършено ясен, продума той тихо и затвори телефона. Параноичен, патологичен, мръсници, отвори очи и потърси с поглед какво да сграбчи и за покити, та да окрути яроста си. Но в същия миг замря неподвижно, тъй като му хрумна друга мисъл, до болка очевидна. Морис Панов, Мо Панов, щеше да изобличи трите чудовища, защото много добре знаеше какво представляват. Некадърници, манипулатори и продажни слуги на корумпирана бюрократична система, ако не и по-лошо. Стрепереща ръка набра познатия номер, който тъй често в миналото му бе носил успокоение. Дейвид, много се радвам да те чуя. Възкликна Панов с искрена топлота. Боя се, че никак няма да те зарадвам, мо. Никога не съм ти се обаждал по по-лош повод. Не драматизираш ли малко, Дейвид? Минахме през доста тежки моменти и. И слушай ме, кресна Уеб в слушалката. Нея я няма, отвлекли се я. И описанието на събитията се изля в безредни думи. Спри Дейвид, нареди Панов. Започни всичко от начало от момента, когато те е посетил служителят на Държавния департамент. Имена, титли, постове. И разказва и по-бавно за Бога. Уеп отново стисна китката на ръката, с която държеше слушалката. Помъчи се да овладее речта си. Най-после успя да изрече всичко, което си спомняше. И тогава го сграбчи ужасът, че помни далеч не всичко. Белите петна отново се бяха появили. Дейвид с решителен глас започна панов искам да направиш нещо за мен. Още сега. Какво? Може да ти прозвучи глупаво, но искам да отидеш на плажа и да се разходиш край брега. Половин час е достатъчен. Послушай присъка на вълните в скалите. Не говориш сериозно. Избухну еп. Напълно съм сериозен. Настоямо. Помниш ли как си говорихме, че има моменти, в които човек трябва да дава отдих на съзнанието си? Аз самият го правя доста по-често, отколкото е прието за един уважаван психиатър. Понякога събитията ни парализират и преди да предприемем някакво действие, трябва поне от части да се освободим от душевния смут. Направи това, за което те помолих, Дейвид. Ще се свържа с теб след около час и искам да те намеря по-спокоен. Отначало му се стори на Лудничево, но за кой ли път се оказа, че в думите на Панов, изречени тъй простичко и между другото, има истина. Уеб вървеше по студения скалист, бряг, без да забравя нито за миг случилото се, но дали поради промяната на обстановката, дали от вятъра или от непрестанния монотонен грохот на океана, задиша по-равномерно и истерията започна да го напуска. Погледна часовника си. Бе крачил напред-назад по дюните в продължение на 32 минути. Повече не можеше да издържи. Изкатери се по стръмната пътека през туфите трева и стигна до улицата пред къщата си. Седеше на креслото с очи, вперени в телефона. Що ми звъня? Веднага грабна слушалката. Мо, да, там беше кучешки студ. Благодаря ти, аз ти благодаря. Какво успя да научиш? И започна продължението на кошмара. От колко време я е няма, Мари, Дейвид? Не знам. Час, два, а може би и повече. Какво значение има? Възможно ли е да е на пазар? Или пък да сте се скарали, и тя да е искала да остане сама за известно време. Съгласихме се, че за нея понякога е доста трудно. Ти сам го изтъкна. Какво говориш по дяволите? Оставена е бележка, в която е написано черно на бяло. Има кървав отпечатък от ръка. Да, ти го спомена и преди, но защо някой би оставил тъй очевидни следи? Откъде да знам? Просто ги намерих. Обадили се в полицията? За Бога, не. Това не е за полицията. Сам трябва да се оправям. Не разбираш ли? Какво можа да научиш? Защо се държиш така с мен? Защото така трябва. През всичките месеци, докато разговаряхме, винаги сме говорили само истината. Смятам, че на теб ти е нужно да знаеш истината. Мо, става дума за Мари. Моля те, Дейвид, нека довърша. Ако онези лъжат, а те са го правили и преди, аз ще разбера и ще ги изоблича. Но ето какво узнах от разговорите си с заместник-началника на отдел Далечен Изток и с шефа на охраната в Държавния департамент. В дневника на последния е записано, че когато си звънял преди седмица, си бил силно възбуден. Аз съм се обаждал. Да, и в дневника пише, че си се оплаквал от получени заплахи. Според него речта ти била доста неразбрана и ти си поискал незабавно допълнителна охрана поради секретността на досието ти молбата ти била предадена на началството. Оттам отговорили, дайте му каквото иска. Поуспокойте го. Не мога да повярвам. Това още не е всичко, Дейвид. И слушай ме, както аз те изслушах. Добре, давай нататък. След като ти била пратена охрана, отново според дневника, ти си звънял още два пъти, за да се оплакваш, че тя не си върши работата казал си че пиели в колите пред къщата ти, че се смеели, докато те са провождали в района на университета. Изразил си се, цитирам, че превръщали задачата си в посмешище. Посмешище, спокойно Дейвид. Ето и последното от дневника. Обадил си се още един последен път, за да поискаш да отстранят охраната ти, защото тези мъже били всъщност твоите врагове, те искали да те убият. С други думи в съзнанието ти твоите защитници са се трансформирали в враговете, от чието нападение си се опасявал. Предполагам, че това много добре пасва на психиатричните заключения, че тревогите ми са прераснали в параноя. Да, дори прекалено добре пасва. А какво ти каза заместник-началникът на Далечен Изток? Панов замълча за момент. Няма да ти е приятно да го чуеш, Дейвид, но той беше категоричен. Никога не са чували за банкер или влиятелен богаташ на име Яо Минг, той твърди, че при състоянието на нещата в Хонг Конг, ако съществува подобна личност, той би знаел досието и наизуст. Да не смяташ, че аз съм си измислил всичко, името, съпругата, наркотиците, местата, обстоятелствата, британската реакция. За Бога, не бих могъл да си изфантазирам тия неща, дори да исках. Трудно би ти било меко се съгласи психиатърът. Значи за пръв път чуваш всичко, което ти разказах. Мо, това е лъжа, разбери. Никога не съм се обаждал в Държавния департамент. Макалистър дойде от дома и разправи на двама ни смари историята с Яоминг. Сега тя изчезна, а на мен ми подхвърлят нишка, по която да тръгна. Защо? Защо постъпиха тъй с нас? Попитах и за Макалистър, каза Панов с неочакван гняв в гласа. Заместник началникът твърди, че той е в Хонконг от две седмици. И няма как да е бил в Доматив Мейн. Но той беше тук. Струва ми се, че ти вярвам. Какво значи това? Наред с други неща усещам истината в гласа ти. Освен това, онази фраза превръщат задачата си в посмешище. Не е характерна за психически нездрав човек в силно възбудено състояние, а най-малко за теб привълнение. Някой, който е проучил живота ти, си е въобразил, че ти би го казал така. Панов отново замълча. После избухна. Господи, какво вършат тия? Връщат ме отново на изходна позиция, продума тихо Уеб. Принуждават ме да хукна и да им свърша работата, каквато и да е тя. Проклетници, това се нарича вербовка. Дейвид се втренчи в стената пред себе си. Стой настрани, мо. Ти не можеш да направиш нищо. Те получиха своето. Аз съм вербуван. И затвори телефона. Замаян Уеб излезе от малкия си кабинет и застана във викторианския вестибюл, като разглеждаше преобърнатите мебели, щупаните лампи и стъклото. Разпръснало се чак в съседната дневна. В съзнанието му изплуваха думите на Панов, казани преди малко, тъй очевидни следи, като на сън приближи до входната врата и я отвори. Насили се да погледне към кървави отпечатък от ръка в горната й част. Кръвта бе засъхнала и изглеждаше почти черна на светлината на уличните лампи. Той се приближи и я разгледа по отблизо. Наистина отпечатъкът беше от ръка, но оставен не от ръка. Очертанията на дланта и разперените пръсти бяха съвсем ясни, без никакво прекъсване, без гънки, без характерни белези. Беше някак плосък, почти като нарисуван. Ръкавица, гумена ръкавица. Дейвид отмести очи и бавно обърна очи към стълбището в средата на вестибюла. В главата му прозвучаха думи изговаряни от друг човек. Непознат с хипнотизиращ глас, може би трябва по-внимателно да разгледаш бележката. Възможно е нещата да ти се изяснят с малко помощ. Психиатрична помощ, уеб внезапно изкръщя и с нарастващ ужас и стича нагоре по стълбите към спалнята. Написаната на машина бележка все тъй си лежеше върху леглото. Взея и я отнесе до туалетката на жена си. Включи нощната лампа, и се взря внимателно в листа. Ако беше физически възможно, сърцето сигурно би се пръснало в гърдите му. Вместо това Джейсън Борн съсредоточено разгледа бележката. Леко кривнало от реда недовършени в горния си край главни букви. Мръсници. Бележката бе написана на собствената му пишеща машина. Вербовка. 6. Седеше на скалите над плажа и се опитваше да разсъждава трезво. Трябваше да си изясни какво има пред себе си, какво се очаква от самия него и как да изпревари ходовете на онези, които го манипулираха. Преди всичко знаеше, че не бива да се оставя на паниката. Човек, изпаднал в паника, ставаше опасен за себе си. Нещо повече, излезеше ли от контрол, щеше да предизвика и гибелта на Мари. Работата бе изключително тънка и деликатна на фона на цялото насилие. За Дейвид Уеб не можеше и да се мисли. Този, който трябваше да установи контрол, беше Джейсън Борн. Сега се налагаше да разсъждава като Борн, да отрече част от себе си и да приеме нейната противоположност. Странно, но това не се оказа невъзможно, нито дори непоносимо, защото там, при тях, беше Мари. Неговата любов, единствената му любов. Не мисли по този начин, заговори Джейсън Борн. Тя е ценно притежание, което ти е отнето. Върни си я, а Дейвид Уеб се обади. Какво притежание? Тя е моят живот. Джейсън Борн. Тогава прекрачи всички правила. Намери я. Върни си я. Дейвид Уеб. Не знае как. Помогни ми. Джейсън Борн. Използвай ме. Използвай всичко, което научи от мен. От години разполагаш с нужните умения. Та ти беше най-добрият в Медуза. Най-важното е самоконтролът. Ти го проповядваше и го спазваше. И успя да останеш жив. Самоконтрол. Проста дума. Но какви невероятни изисквания поставя. Уе, повторно изкачи тревясалата стръмна пътека към улицата и пак се върна в старата викторианска къща. Внезапно изпита неприязан към нея, заради плашещата й, несправедлива пустота. В мислите му пробяга име. После се задържа, и съответстващото му лице дойде на фокус. Много бавно, защото човекът предизвикваше омраза у Дейвид, не смекчена от чувството на тага, която му вдъхваше. Александър Конклин се бе опитал да го убие, при това два пъти, като едва не бе успял, а Алекс Конклин, както бе установил по време на продължителните си сеанси, Смопанов, бе на времето близък приятел на дипломатическия служител Уеб на съпругата му Тайландка и на децата им в Камбоджа преди цял един живот. Когато от небето връхлетя смърта и изпълни реката с кръв, Дейвид, заслепен от ярост, отлетя за Сайгон и тък му приятелят му от ЦРУ Алекс Конклин го уреди да постъпи в нелегалния батальон, наречен Медуза. Преживя жестоките тренировки и се превърна в Делта. Без никакво друго име, Просто буква от азбуката. Делта едно. А след войната Делта стана Кайн, предизвикателството, хвърлено срещу Карлос, убиеца. Създаденият от Тредстон 71 убиец на име Кайн трябваше да залови чакала. Именно като Кайн, когато подземният свят в Европа идентифицираше с азиатския Джейсън Борн, Уеб беше предаден от Конклин. Мъничко доверие от негова страна би променило всичко, ала Конклин, повярва на най-лошото за бившия си приятел, защото така му диктуваше собственото чувство за мъченичество. По този начин се опитваше да възстанови изгубеното си самоуважение, като си внушаваше, че е по-добър от някогашния си приятел. По време на дейността на Конклин в Медуза, кракът му пострада от пехотна мина и бляскавата му кариера на полеви стратег бе прекъсната. От друга страна, Конклин не притежаваше качества за бюрократическо въжеиграчество за да направи кариера в Лангли. И той, някогашният изключителен тактик, бе принуден да гледа безсилно как го задминават хора с далеч по-ограничени възможности. От богатия му опит се възползваха само при най-строга секретност. Две години наложено бездействие и тогава човек, наречен Монаха, този разпутин на тайните операции, го издири, защото някой си Дейвид Уеб бил избран за мисия с изключителна важност, а Конклин познавал Уеб от години. Бе създадена Тредстон 71, Джейсън Борн стана нейм продукт, а мишената бе Карлос Чакала. В продължение на 32 месеца Конклин ръководеше тази най-секретна от всички тайни операции, додето сценарият се провали поради изчезването на Джейсън Борн и изтеглянето на над 5 милиона долара от цюрихската сметка на Тредстон. Тъй като нямаше никакви доказателства, Конклин повярва в най-лошото. Легендарният Борн е предал своите. Животът му в неизвестност му се отразил твърде тежко и той не е устоял на изкушението да се спаси от него с печалба от над 5 милиона долара. Не бе никак трудно за човек, известен с хамелеонските си умения, един многоязичен експерт в дейността под прикритие, който без усилия можеше да променя външността си и начина си на живот, да потъне буквално без следа. Беше поставен капан за международен престъпник, а после стравта беше изчезнала и се оказа, че са се доверили на един хитър крадец. За усъкътения Александър Конклин бе особено тежко да приеме това коварно предателство. Той самият бе жертвал толкова много, без да получи особено признание. И тъй, някогашният му близък приятел Дейвид Уеб се превърна във врага Джейсън Борн. И то не е просто враг, а болна страст. Той бе помогнал да създадат този мит и сега лично щеше да го унищожи. Първият му опит беше чрез двама наемни убийци в околностите на Париж. Дейвид потръпна при спомена за неуспелия Конклин, който се отдалечаваше, куцукайки, докато той спокойно можеше да го застреля от мястото си. Вторият опит бе замъглен в памета му. Може би никога нямаше да си го възстанови до край бе станал в тайната квартира на Тредстон на 71-а улица в Нью-Йорк, хитроумен капан, създаден от Конклин, но провален от нечовешките усилия на Уеб да оцелее и по ирония на съдбата от присъствието на самия чекал. По-късно, когато се изясни, че предателят не е никакъв предател, а жертва на психическо отклонение, наречено амнезия, Конклин рухна. По време на мъчителните месеци на възстановяването на Дейвид в Вирджиния, Алекс многократно бе правил опити да види някогашния си приятел, да обясни, да разкаже за своето участие в тази кървава история, да моли за прошка с всяка своя фибра. Ала Дейвид не бе намерил прошка в душата си за него. Ако влезе през тази врата, ще го убия, бяха думите му. Сега това трябва да се промени, мислеше си Уеб, докато крачеше към къщата каквато и да беше вината на Конклин, мълцина имаха неговата прозорливост и солидни източници на информация, създадени през дългогодишната служба. Дейвид не се беше сещал за Конклин месеци наред. Веднъж Мопанов го бе споменал в разговор. Не мога да му помогна, тъй като той сам не желая да си помогне. Напълно се е спиртосал. Не вярвам да изкара до пенсионирането си в края на годината. Чудя се как изобщо успява да ходи на работа, Панов бе казал това преди пет месеца. Следователно Конклин още беше на служба. Спиртосан или не, мислеше си Дейвид, докато се качваше по стълбището, Конклин все още има своите източници и контакти. Отиде право в кабинета си, като си наложи да не обръща внимание на хаоса в къщата. Сега не биваше да допуска този хаос да проникне в мислите му, не можеше да си го позволи. Той седна на бюрото и се опита да събере мислите си. Пред него беше вечната дебела тетрадка със спирала. Отвори я е и посегна да вземе молива. Не можеше да го хване. Ръката му трепереше тъй силно, че цялото му тяло се тресеше. Той задържа дишането си и стисна здраво и умрук. Затвори очи, пак ги отвори и изкомандва ръката си да вземе молива и да пише. Думите едва се разчитаха, но все пак се появяваха върху листа. Университетът. Обади се на президента му и на декана на факултета. Семейни проблеми не Канада. Лесно се проверява. Измисли, може би, брат в Европа. Да, Европа. Молба за отпуск. Кратък. Веднага. Ще ги държиш в течение. Къщата обади се на посредника от агенцията. Същата история. Помоли Джак да се отбива от време на време. Той има ключ. Постави термостата на 15 градуса. Поща, попълни формуляр в местния клон. Да задържат всички писма, вестници, отказ. Дребните подробности. Сега те бяха много важни. Трябваше да се погрижи за всекидневните неща, за да не създава впечатление за внезапно заминаване без планирано връщане. Това беше жизнено важно. Трябваше да го помни при всяка дума, която изговаря. Нужно бе да сведе въпросите до минимум, да избегне връзката с скорошното напускане на охраната му, да наблегне на обстоятелството, че отсъствието му ще бъде кратко. Ще действа по инстинкт, в съответствие с реакцията на президента на университета и декана на факултета, а сега да пише никакво отказване. Да не спира да движи молива по страницата. Паспорти, инициали върху портфелите и ризите, които да съответстват на използваните имена, самолетни резервации, смеждинни полети, никакви преки маршрути. О, Господи, на къде? Къде си, Мари? Престани, овладей се, ти си способен да се справиш. Длъжен си да се справиш. Нямаш избор, за това бъди какъвто беше някога. Замрази чувствата си, стани лед. Внезапно бронята, с която се обгръщаше, се разтърси от оглушителния звън на телефона върху бюрото му. Погледна го, преглътна. Запита се дали ще може да овладее гласа си, за да звучи поне до някъде нормално. Телефонът извъня отново с ужасяваща настойчивост. Нямаш избор. Вдигна го като сграбчи слушалката с такава сила, че кокалчетата му побеляха. Успя да изрече една единствена дума. Да, тук е телефонистката от сателитни връзки. Кой? Какво казахте? От въздуха по радиоканала търсят господин Уеб. Вие ли сте господин Уеб, сър? Да. И тогава светът, който познаваше, се пръсна на хиляди нащърбени огледални парченца, всяко от които отразяваше нечовешко тързание. Дейвид, Мари, не изпадай в паника, мили. Чуваш ли ме, остани спокоен. Гласът и долиташе през пукота на статичното електричество. Тя се опитваше да не крещи, но и беше невъзможно да се владее. Добре ли си? В бележката пише, че си ранена. Нищо ми няма. Няколко дръскотини, това е всичко. Къде си? Над океана. Едва ли ще ти кажат повече? Аз самата нямам точна представа. Бях опоена. Господи, не мога да го понеса. Отвлякоха те от мен. Стегни се, Дейвид. Знам какво ти е, но те не го знаят. Разбираш ли какво ти казвам? Те не го знаят. Тя му изпращаше кодирано съобщение. Не бе трудно да го разгадае. Той трябваше да се превърне в омразния за себе си човек. В тялото на Дейвид Уеб трябваше да заживее отново презреният биец Джейсън Борн. Добре, да добре, направо ще полудея. Те ми разрешиха да се обадя, за да знаеш, че съм жива. Сториха ли ти нещо? Не умишлено. А онези дръскотини? Как стана? Аз се съпротивлявах, борих се. Не забравяй, че съм отраснала Франчо. Боже мой! Дейвид, моля те, не допускай да те сринат психически. Не ме интересува какво могат да ми сторят. Боя се за теб. Знам, мили. Струва ми се, че те изпитват, досещаш ли се. Отново съобщението. Да бъде Джейсън Борн в името на спасението и на двамата. Да, добре, добре. Опита се да овладее напрежението в гласа си. Кога стана това? Тази сутрин, около час след като ти излезе тази сутрин. Господи, цял ден. Как се случи? Позваниха на вратата. Двама мъже. Кой? Разрешено ми е да кажа, че са от далечния изток. Всъщност, и аз не знам повече от това. Помолиха ме да ги придружа и аз отказах. Изтичах в кухнята и взех оттам нож. Раних с него единия в ръката. Кървавият отпечатък на вратата. Не те разбирам. Няма значение. Един човек иска да говори с теб, Дейвид. И слушай го, но не с гняв, разбираш ли? Добре, да, добре, разбирам. По линията прозвуча мъжки глас. Имаше колеблив, но прецизен, почти британски акцент на чужденец, обучаван от англичанин или живял в Англия. И все пак си личеше безпогрешно, че е от изтока. Нещо повече, интонацията издаваше човек от Южен Китай. Ние не желаем да упражняваме насилие срещу съпругата ви, господин Уеб, но ако се наложи, няма как да го избегнем. Бих се въздържал на ваше място. Студено отвърна Дейвид. Джейсън Борн ли го казва? Същият. Това признание е първата стъпка в споразумението ни. Какво споразумение? Отнели сте от един човек нещо много ценно. Вие също ми отнехте нещо много ценно. Тя е жива и гледайте да си остане жива. А другата е мъртва. Вие я убихте. Сигурни ли сте? Напълно. Какво доказателство имате? Видели са ви? Висок мъж, който избягал през пожарния изход с пъргавината на дива котка. Значи в действителност не са ме видели. А и не е било възможно. Бях на хиляди мили далеч. Какво разстояние е това в наше време за бързите самолети? Азиатецът замълча, сет не добави остро. Преди две седмици и половина сте отменили задълженията си за период от пет дни. Ами ако ви кажа, че бях на симпозиум в Бостън на тема династиите Сунки Йоан, което напълно влиза в задълженията ми. Удивен съм, насмешливо подхвърля зятецът, че Джейсън Борн може да си послужи с такова плитко оправдание. Не бе искал да заминава за Бостън. Темата на симпозиума бе на светлинни години, отдалечена от лекциите му, но го поканиха официално. Поканата бе дошла от Вашингтон, от програмата за културен обмен, и му бе предадена посредством факултета по източни науки. Господи, всяка пешка си беше на мястото. Оправдание за какво? Че е бил там, където не е бил. Лесно е да се каже, че сте били сред множеството, както и да се плати на неколцина, за да потвърдят, че са ви видели. Това е нелепо, да не говорим, че е наивно аматьорство. Аз никому не плащам на вас са платили. На мен? Как? Чрез същата банка, която сте използвали и преди. Гемайншафт банк в Цюрих. На Банховштрасе, естествено. Странно, че не съм получил извлечение. Промърмори Дейвид, напрегнал цялото си внимание. Когато бяхте Джейсън Борн в Европа, никога не ви е било нужно извлечение, тъй като сметката ви е с три нули от най-секретните в Швейцария. Ние обаче намерихме платежно нареждане до Гемайншефт сред вещите на един човек. Мъртвец, разбира се. Разбира се, но това сигурно не е човекът, когато уж съм убил. Естествено, че не, но и неговото убийство е част от плана. Излишно е да говорим повече, господин Борн. Няма съмнение, че вие сте убиецът. Идете в хотел Риджент в Колон. Регистрирайте се под каквото име желаете – но помолете да ви дадат апартамент 620. Кажете, че е предварително запазен за вас. Колко удобно. Собствен апартамент. Така ще спестим време. Необходимо ми е време да уредя нещата си тук. Уверени сме, че няма да вдигате шум и ще бъдете възможно най-експедитивен. Бъдете там до края на седмицата. Можете да разчитате. А сега искам отново да говоря с жена си. Съжалявам, не мога да ви позволя. За Бога, вие чувате всичко, което си казваме. Ще говорите с нея в колон. Последва штракване и по линията вече се чуваше само пукот. Той остави слушалката, като с труд успя да откопчи от нея схванатата си от стискане ръка. Благодарен беше на болката, защото му даде възможност по-плавно да се върне към действителността. Вече знаеше какво трябва да предприеме. Без да губи време, щеше да уреди дребните си дела тук, и да потърси във Вашингтон Конклин, подлия плъх, който се опита да го убие посред бял ден на Нью-Йоркската 71-а улица. Ако се наложи, ще притиска Александър Конклин, докато от очите му на плъх рукнеше кръв, но щеше да узнае каквото му е нужно. Уеб се изправи, залитайки и отиде в кухнята да си налее питие. Ръцете му вече не трепереха така силно. Можеше да повери някой от задълженията си други му. Джейсън Борн никога не го правеше, но той все още бе Дейвид Уеб, а в университета имаше няколко души, на които би се доверил, не да им каже истината, разбира се, а някоя полезна лъжа. Отново отиде при телефона. Ало, Джим! Обажда се Дейвид Уеб. Здравейте, господин Уеб. Нещо объркал ли съм? Не си Джим, но при мен нещата се пообъркаха. Нужна ми е помощта ти и ще съм ти благодарен ако бъдеш дискретен. Налага ми се да отсъствам за седмица-две и ще предложа на началството ти да ме заместиш. Няма да се затрудниш. Периодът е от 1900 до 1912 година. Ще застъпиш китайско-руските споразумения, японците и порт Артур, естествено, както и Теди Рузвелт. Дадено, самоуверено отвърна аспирантът. Утре ще ми дадете някои указания, нали? Трябва да замина до вечера, Джим, жена ми тръгна още сутринта. Имаш ли нещо за писане под ръка? Слушай сега, ще се обадиш в почтата. И така, аспирантът беше върбуван. Следващият разговор протече по-лесно, отколкото Дейвид беше очаквал. Президентът на университета даваше официална вечеря в дома си и много повече се вълнуваше от предстоящата си реч, отколкото от отпуската на някакъв си преподавател. Моля ви, позванете на декана, господин Уеб. Аз тук охажвам дарители. Дявол ги взел. С декана обаче не беше тъй просто. Дейвид, да не би това да е свързано с онези хора, дето ходеха по през последната седмица. Знаеш, че съм от малцината посветени за свръхсекретните ти дела във Вашингтон. Нищо подобно от дък. Онова си беше чиста глупост от самото начало, а това е нещо сериозно. Брат ми е тежко пострадал, колата му е напълно смачкана. Трябва да отскоча до Париж за няколко дни, най-много за седмица. Бях в Париж преди две години. Карат като луди. Не е по-зле, отколкото в Бостън, и далеч по-добре от Кайро. Добре, все ще измисля нещо. Една седмица не е чак толкова много време. Джонсън отсъства цял месец заради пневмонията си, а аз вече си оговорих заместник, стига, да не възразяваш, разбира се. Джим Краудър, аспирантът, познава материала и вярвам, че ще се справи. О, да, Краудър, той е умен младеж, макар и брадат. Нямам особено доверие на тия брадатите. Може би не е зле да си пуснеш и ти брада. Ще се почувстваш разкрепостен. Това ще го пропусна по край ушите си. Ти сигурен ли си, че няма нищо общо с уния от Държавния департамент? Нужно ми е да знам фактите, Дейвид. Как се казва, брат ти? В коя болница е настанен? Нямам представа за болницата, но Мари сигурно знае. Тя замина сутринта. Трябва да тръгвам за летище Логан в Бостън. Дочуване дък, ще ти се обадя утре или в други ден. Дейвид, да, защо имам чувството, че не си напълно искрен с мен? Може би защото до сега не съм бил в подобно положение. Искам услуга от приятел заради някого, когато предпочитам да не си спомням. И Дейвид затвори телефона. Полетът от Бостън до Вашингтон едва не му скъса нервите. Съседът му се оказа ужасно словохотлив, а отгоре на всичко имаше и владяващо остър глас. При кацането човекът си призна, че през цялото време ужасно се е страхувал. Защо не си го признахте? Усмихна се Дейвид. Това не е престъпление. Сигурно от притеснение да не ми се присмеете. Ще го запомня. Ако се случи да летя с някого като вас, ще се опитам да помогна. Вие сте добър човек. И много откровен. Благодаря ви. Няма защо. Дейвид прибра куфара си от багажния конвейер и излезе отпред да потърси такси. За негово съжаление шофьорите не взимаха по един пътник, а държаха да качат двама или трима в една посока заедно с Дейвид в таксито се качи привлекателна жена, която умело използваше езика на жестовете в съчетание с разтапящ поглед. Но поради липса на интерес от негова страна скоро се отказа и все пак прояви добрината да остави първо него на посочения адрес. Регистрира се в хотел Джеферсън на 16-та улица под фалшиво име, измислено в момента. Хотелът облаче не беше плод на случайен избор. Намираше се на една пресечка от жилището на Конклин, което той обитаваше от 20 години. Дейвид имаше и номера на телефона му, но не искаше да го използва. Целта бе да свари Конклин неподготвен и да го накара да си плати. Погледна часовника си. Оставаха 10 минути до полунощ. Нищо му нямаше на часа, беше дори доста удобен. Той се изми, смени ризата и извади от куфара единия от двата разглобени и добре опаковани пистолета. Сглоби го. Преди 8 часа не би помислил да хване в ръка оръжие от страх, че ще стреля с него. Но това беше преди 8 часа, а сега нещата стояха иначе. Сега пистолетът, чист и неразпознаваем, бе част от него, продължение на самия Джейсън Борн. Излезе от хотела и тръгна по 16-та улица, като следеше с поглед намаляващите номера на жилищните сгради. Много стари, напомнящи му с каменните си фасади Нью-Йоркския и Ист Сайт. Странно хрумване, като се имаше предвид ролята на Конклин в проекта Тредстоун. Онази тайна квартира в Манхатън на Тредстоун 71 също бе в сграда с кафява каменна фасада и прозорци от синкаво стъкло. Виждаше я ясно в съзнанието си и отчетливо чуваше гласовете, без всъщност да разбира думите, онзи инкубатор, в който бе създаден Джейсън Борн, другата му същност. Колко нужна му беше сега? Ето, това беше сградата, където живееше Конкин. Апартаментът му се намираше на втория етаж и гледаше към улицата. Прозорците светеха. Алекси бе от дома и не спеше. Уеб пресече улицата, влезе в тясното фуае и заразглежда имената по пощенските кутии на шесте апартамента. Под всяка имаше овална мембрана, за да може посетителят да извести за пристигането си нямаше време за сложни планове. Ако преценката на Панов беше точна, би трябвало да се справи лесно. Той натисна бутона на Конклин и почака за отговор близо минута. Да, кой е? Хари Бабкок е тук с подчертан южняшки акцент речи Уеб. Трябва да говоря с теб, Алекс. Хари, че как тъй? Добре де, качвай се. Веднага след като чу на отблокираната ключалка, Уеб отвори и изтича по тясното стълбище до втория етаж. Държеше да е вече пред вратата, когато Алекс отвори и успя да го изпревари с част от секундата. Алекс, с силно разфокусиран поглед, отстъпи заднишком от прага и закрещя. Уеб светкавично запуши устата му и с крак тръщна вратата зад гърба си. Откакто датираха ясните му спомени, не бе нападал човек физически. Би трябвало да изпита странно, дори неловко чувство, но нищо подобно. Усещането бе като при съвършено естествено действие. Господи, ще си махна ръката, Алекс, но ако отново закрещиш, пак ще ти запуша устата. И ако се наложи, няма да останеш жив, ясно ли е? Дейвид свали дланта си от устата му и силно дръпна главата му назад. Пълен си с изненади, изхриптя човекът от цере, и се сгърчи веднага, щом Дейвид го пусна. Няма как да не полее пристигането ти както виждам, постоянно имаш поводи за поливане. Каквито сме, такива измърмори Конклин и се пресегна непохватно към една празна чаша върху масичката пред голямото окъсано канапе. Отнесе я до бара с медна обшивка на отсрещната стена, където в редица бяха подредени еднакви бутилки бърбан. Нямаше нито миксер, нито вода, само кофичка за лед. Барът очевидно бе предназначен не за гости, а лично за домакина. Лъскавата му повърхност бе единственият лукс, който той си бе позволил и който красноречиво го открояваше в безличната дневна. На какво дължа това съмнително удоволствие? Попита Конклин, докато си наливаше. Отказа да се видиш с мен в Вирджиния. Заплашваше, че ще ме убиеш. Точно така си казал, че ще ме убиеш, ако прекрача прага ти. Пиян си? Сигурно. По това време обикновено съм така. Лекция ли ще ми изнасяш? Няма полза, но можеш да опиташ, ако настояваш. Ти си болен човек. Не е само пиян. Ти сам го каза. Отвратително изглеждаш. Моите извинения. Конклин остави бутилката, отпи няколко яки глътки и погледна уеб. Не аз прекрачих твоя прак, а ти моя, но това е подробност без значение. Да не си дошъл да изпълниш заплахата си, да осъществиш възмездие или нещо от този род. Не вярвам тая очебийна издотина под сакото ти да е бутилка суиски. Вече не изпитвам неопределим стремеж да те убия, но все пак бих могъл да го сторя. Ти сам лесно можеш да ме накараш. Колко вълнуващо! И как ще те накарам, като откажеш да ми дадеш информация, която ти е известна? Каква е тя? Отвлякоха съпругата ми, следен тон съобщи Дейвид. Отнеха ми Мари. Конклин премигна стъписано. Какво говориш? Отвлекли са Мари? Намира се в самолет над Тихия океан. Аз трябва да я последвам. Трябва да замина за Колон. Но това е безумие. Ти си се побъркал. Чуй ме, Алекс. И слушай ме много внимателно. И думите си изляха с онази яснота и спокойствие, които не бе успял да постигне пред Морис Панов. В пияно състояние Конклин имаше много по-будни реакции, отколкото повечето служители от разузнаването в Трезво. Дейвид не биваше да пропуска нищо в разказа си пред него, за да бъде напълно разбран. Докато Дейвид говореше, очите на Конклин нито веднъж не се откъснаха от лицето му. Накрая Алекс поклати глава и се пресегна за чашата си. Странна работа! Продума той след кратко мълчание. Изглежда, замислената стратегия излиза от контрол. Как тъй? Жена ти е отвлечена и ти реагираш така, както се е очаквало. Ала когато споменаваш медуза, получаваш недвусмислена заплаха. Някой не си е направил добре сметката. Очаквам от теб през остатъка от нощта и утре да ми дадеш нужните отговори. В седем вечерта летя за Хонг Конг. Конклин поклати глава и стрепереща ръка отново посегна към уискито. Сбъркал си адреса, измърмори той и отпи. Напълно съм безполезен за теб. Никой вече не ще да си има работа с мен. Още една стъпка и ще бъда планиран за елиминиране. Ако помниш какво означава това, да помня да се убие. Знае твърде много, тъй че, ако искаш, можеш да дръпнеш спусъка. А не го ли направиш, няма сам да се поднеса за елиминиране. Твърде много дадох и бих искал да получа от тях известна отплата. Конклин се изправи и тръгна към луксозния си бар. Куцането му сега бе по-изразено, отколкото го помнеше Уеб. Кръкът ти е по-зле, нали? Рязко отбеляза той. Мога да преживея с болката. Можеш и да умреш с нея. Процеди уеб и вдигна пистолета си. Не чувстваш ли задължение след всичките мъки, на които подложи мен и жена ми? Теб, уточни Конклин, докато пълнеше чашата си с поглед, отправен към пистолета. Не, нея. Ние двамата сме едно. Но не очаквам от теб да го разбереш. Никога не съм имал този шанс. Самосъжалението не ти позволява да ми помогнеш. Искаш да се въргаляш на воля в него, замъглило ума си с алкохол. Ти си жалък. Превърнал си живота си. Можеш да ми го отнемеш. Стреляй. Натисни спусъка. Конклин изгълта уискито си наведнъж, задави се и се закашля дълго и мъчително. След като спазъмът премина, вгледа се в Дейвид с помътнели, навлажнени очи. Мислиш ли, че не бих се опитал да помогна, ако можех? Копеле такова, рече пресипнал. Знам, че няма шанс да успея, а нов неуспех не бих понесъл. Това би означавало да убия и двамани. мани. Не е по силите ми да поема такъв риск. О, подпусна пистолета. Не вярвам, че няма да успееш с всичко, което знаеш, което носиш в главата си. Във всеки случай, изборът ми е ограничен до теб. Няма при кого други го да отида. Освен това, имам няколко идеи, дори нещо като план, но той трябва да се оформи извънредно бързо. Нима? измърмори Конклин и се подпря на бара, за да запази равновесие. Може ли да направя кафе? Алекс. 7. Черното кафе имаше отрезвителен ефект върху Конклин, но далеч повече го отрезви доверието, проявено от Дейвид към него. Бившият Джейсън Борн ценеше уменията на някогашния си смъртен враг и му го показваше недвусмислено. Говориха до четири през нощта, като оглаждаха неясните очертания на стратегията, основана на реалността, но много по-развита като перспектива. Действието на алкохола, отслабваше и Конклин, ставаше все по-активен. Той придаде по-завършен вид на онова, което Дейвид бе формулирал твърде смътно. Както ти казах, Инстинктът ми говори, че някъде стратезите, които и да са те, са изпуснали нещата от контрол. Ако съм прав, някой от тях ще трябва да потърси контакт. Тогава си извади тетрадките, настоя Дейвид. Ще открием поне 5-6 души, които се отличават с логика и здрав разум. И ти ще ги потърсиш. Нямаме време за това. Ти нямаш време. Съществува по-добър начин и Мопанов ти го е подсказал. Моли, да, официалните дневници в департамента. Дневниците. Дейвид мигновено ги бе забравил, а Конклин ги помнеше. И какво ще помогнат те? От тях са започнали да ти градят нова легенда. Ще се обадя на хората, които отговарят за тях, с нова версия. Ако съм прав, те мигновено ще вдигнат паника, че имат пробив в системата. Ще свършат работата вместо нас. Алекс, наведе се към него Дейвид. Там мен ме имат за патологичен случай шизофреник. С други думи, понякога говоря истината, друг път си фантазирам и уж не мога да правя разлика между двете. Така говорят, съгласи се Конклин. Някой от тях дори го вярват. Защо тогава не им пуснем мухата, че Мария избягала? Свързала се е с мен и аз съм на път да я посрещна. Алекс се смръщи, после очите му постепенно се разшириха и бръчиците около тях се изгладиха. Идеално, промълви той. Боже мой, съвършен план. Ще настане пълно объркване. В толкова секретна операция едва двама или трима души са запознати с всички подробности. Останалите са в неизвестност. Господи, представяш ли си? Отвличане, уредено от официални служители. Скандал. Нищо чудно на колци на фиадрото на случая да изпаднат в паника и да се хванат за гушите в опит, всеки да си спаси кожата. Много добре, господин Борн. Колкото и да бе странно, последната фраза не подразни уеб. Той е прие нормално, без да се замисля. И двамата сме преуморени. Да поспим няколко часа и утре ще да обмислим нещата. Още преди години сме имали възможност да установим разликата между малко сън и никак. В хотела ли се връщаш? Попита Конклин. И, дума да не става, отвърна Дейвид, като погледна бледото изпито лице на човека от Церео. Дай ми едно одеяло. Ще спя тук пред бара. Би трябвало също да си се научил да не се тревожиш за някои неща. Подхвърли Алекс, като се надигна и закоцука към дрешника в коридора. Щом това ще е последното ми изпълнение в един или друг смисъл, ще се постарая то да е велико. Токувиш, и на себе си съм помогнал извади от горния рафт одеяло и възглавница и се обърна към Дейвид. Наречи го предчувствие, ако щеш. Но знаеш ли какво направих с нощи след работа? Естествено, че знам. Освен всички останали следи на пода, има изчупена чаша. Не, говоря за преди това. Какво? Отбих се в супермаркета и купих тон храна. Пържоли и яйца, мляко, дори от онова лепило, дето го наричат овесена каша. Обикновено не го правя. Бил си гладен. Случва се. Когато съм гладен, отивам в ресторант. На къде биеш? Ти си лягай. Канапето е достатъчно широко. Аз отивам да ям. Ще ми се още да помисля. Ще си направя пържола и може би няколко пържени яйца. Имаш нужда от сън. Два часа ми стигат. А после може да хапна и от противната овесена каша. Александър Конклин вървеше по коридора на четвъртия етаж на държавния департамент. Куцането му едва личеше, овладяно с воля, но за това пък болката бе още по-силна. Знаеше много добре какво става с него. Изправен бе пред задача, която много държеше да свърши добре. Дори блестящо, ако това определение все още можеше да въжи за него. Алекс си даваше сметка, че злоупотребите с тялото и кръвта, продължили месеци наред, не могат да се преодолеят за часове, но все още имаше какво да мобилизира. То бе някакво чувство за авторитет, примесено със справедлив гняв. Господи, каква ирония! Преди година бе искал да унищожи човека, наречен Джейсън Борн. Сега бе обсебен от желанието да помогне на Дейвид Уеб и то още повече заради предишната си грешка. Добре знаеше, че това може да го постави в списъка за елиминиране. Но беше справедливо именно той да поеме риска. Може би виновната съвест не винаги ражда страхливци. Понякога кара човек да стане по-добър и да изглежда по-добре. Допълни мисълта си. Насилил се бе да извърви доста голямо разстояние пеша, и студеният есенен вятър бе възвърнал на страните му отдавна изгубената руменина. Тя в комбинация с гладко избръснатите страни и изгладения костюм с тънко рае, Необличен от месеци, го правеше да изглежда съвсем различен от човека, когато Еб бе заварил предишната вечер. Останалото беше театър, си каза, докато приближаваше Светая Светих на шефа на вътрешната сигурност. За формалности бе отделено малко време и още по-малко за учтивости. По молба на Конклин, представена от него като настояване от ЦРУ, съветникът напусна кабинета, и той остана насаме с бившия армейски генерал, който сега оглавяваше отдел Вътрешна сигурност. Алекс възнамеряваше да овладее положението още с първите думи. Тук съм по повод едно вътрешно дело на управлението, генерале. Мога да ви наричам така, нали? Да. Все още се обръщат към мен с предишното ми звание. Добре. И без това нямам намерение да се правя на дипломат. Започвате да не ми харесвате особено. Това да ми е грижата. Отвърна Конклин. Вълнуваме човек на име Дейвид Уеб. Какво по-точно за него? Фактът, че името ви е известно, не е особено окоръжителен. Какво става, генерале? По мегафон ли го искаш, ненормалнико? Сряза го бившият военен. Искам отговор, ефрейтор, защото за нашата служба си точно това, заедно с мижевия си отдел. Слушай, Конклин прословутата ти репутация е доста разклатена напоследък. За мен ти си пропаднал тип. Затова ти давам точно минута да кажеш каквото имаш, след което ще те изхвърля. Избирай и асансьора или прозореца. Алекс бе предвидил, че може би малвата за пиенето му вече е широко достояние. Той се втренчи в шефа на вътрешна сигурност и заговори спокойно, дори съчувствено. Генерале ще отговоря на обвинението ви само с едно изречение и ако се разчуе, управлението ще знае кой е отговорен. Конклин замълча. Погледът му беше ясен и остър. Често за нас се мисли, че сме такива, каквито ни е удобно, по причини, за които не можем да говорим открито. Сигурен съм, че разбирате мисълта ми. Служителят на Държавния департамент ми го смекчи изражението си. Господи, продума той. Някога така лепяхме етикети на хора, които пращахме в Берлин често по наше собствено предложение. Ким на Конклин. И това е всичко, което ще си кажем по въпроса. Добре, добре. Не съм посветен в тайната, но на измисленият ти образ без съмнение се вярва. Един от заместник директорите ви ми каза, че ще припадна от дъхът ти, ако застана на 3 метра от теб. Дори не искам да зная кой е бил генераля Четокувиш, съм се изсмял в лицето му. Истината е, че изобщо не пия. На Алекс Обзет от детинско суеверие, му се прищя незабелязано да кръстоса пръстите на ръцете си или пък на краката си, но нямаше начин да го стори. А сега да се върнем към Дейвид Уеб, рече власно и со тон. Какъв ти е проблемът? Проблем ли? Животът ми зависи от това. Копелето с нощи на хълта в дома ми и заплаши да ме убие. Взе да сипа невероятни обвинения, назова и някои ваши хора като Хари Бабкок. Самюел Тисдейл и Уилям Ланиер. Проверихме, те са във вашето ведомство и още са на активна служба. Какво вършат тези хора? Единият направо му е казал, че ще му изпратите група да го екзекутира. Що за език е това? Друг пък го посъветвал да се върне в болницата. Бил е вече в две болници плюс нашата специализирана клиника в Вирджиния и ние всички го вкарахме там. Човекът е изписан като здрав да не говорим, че в главата си носи тайни, които не бихме искали да излязат наяве. Но той е готов да хвърли бомбата заради нещо, което вие, идиоти такива, сте направили, или сте позволили да се случи, или просто сте си затворили очите. Уеб твърди, че има доказателство, как отново сте нахълтали в живота му, преобърнали сте го наопаки и сте го накарали да плати прескъпо. Какви доказателства? Заекна генералът. Говорила е с жена си внезапно премина на мрачен, безизразен тон Конклин. И какво от това? От дома и се я взели двама мъже, упоили се я и се я качили на частен самолет. Откарали я на западното крайбрежие. Искаш да кажеш, че е отвлечена. Именно. Но чуй нещо, от което ще изтинеш. Тя доловила разговор на мъжете с пилота и стигнала до извода, че в цялата мръсна история е замесен държавният департамент. Не ми питай защо, но се споменало името Макалистър. За твое сведение той е заместник секретар на секция Далечен изток. Това е жива лудост. Нещо повече от жива може да стане и мъртва. Тя е избягала в Сан-Франциско по време на престой за зареждане с гориво. Свързала се е с Уеб в Мейн и той е тръгнал да я посрещне. Господ знае къде. Да сте в състояние да удостоверите, че той е невменяем и убил жена си и дано никога не е имало никакво отвличане. Той наистина е невменяем, викна шефът на вътрешна сигурност. Моя работа е да чета дневниците и мога да ти кажа, че и друг се е обаждал по повод на Уеб с нощи. Само не ме питай кой, не бива да казвам. Какво става по дяволите? Настоя Конклин, като се наведе над бюрото и се опря на ръба му колкото за ефект, толкова и за опора. Знам само, че страда от параноя. Измисля си разни неща и им вярва. Правителствените лекари твърдят друго. Знам нещичко по този въпрос. Аз нищо не знам, Бога ми. Вероятно никога и няма да узнаеш, съгласи се Алекс. Но можеш да се свържеш с човек, който би ми казал няколко успокоителни думи. Конклин извади малко тефтерче и писалка. Надраска нещо на един лист, откъсна го и го остави на бюрото. Този телефон е чист и да го проследиш – ще стигнеш до фалшив адрес. Поясни с глас, чието леко потръпване само го правеше по-заплашителен. Може да се ползва само днес между 3 и 4 следобед. Нека някой ме потърси. Дори да се наложи да свикате някой от прочутите си заседания, държа да получа отговорите. По-точно управлението държи. Дано не съм прав, но някой от вашите хора ма е прехвърлил границите на законността. Дейвид беше благодарен че има да върши толкова много неща. Защото иначе би могъл напълно да се парализира от напрежението, породен от знанието едновременно на твърде много и твърде малко. Сконклин щеше да се срещне на летище Делес 30 минути преди полета си за Хонконг. До тогава нямаше да имат никакъв контакт. От хотела Дейвид отиде в един магазин на Лайомин Кавеню. Купи си сак, с който да замени куфара, бе изхвърлил повечето от дрехите си тъй като предпочиташе анонимността на бизнес-класата, нужен му бе малък ръчен багаж, за да избегне чакането пред летишния конвейер. При това положение щяха да са му необходими доста пари в брой, тъй че следващата му спирка бе банката на 14-та улица. Преди година, докато правителствените психиатри разследваха остатъците от памета му, Мари беше прехвърлила бързо и безшумно фондовете, оставени от Дейвид в Цюрихската гемайншафт банк както и у нези, които бе прехвърлил в Париж като Джейсън Борн. Изпратила бе парите на Каймановите острови, където имаше познат канадски банкер и бе открила таен влог. Като се имаха предвид всички понесени от съпруга и физически и психически травми, на правителството му се размина твърде леко. Не беше невъзможно Дейвид да подаде иск и всеки опитен адвокат би потърсил щети за над 10 милиона, а не за 5 и нещо. В разговор с един доста нервен заместник-директор от ЦРУ, тя изчерпи въпроса за парите с язвителна критика относно неефективната защита на фондовете на американските дънакоплаци. По-мъдри и предпазливи хора от управлението си дадоха сметка, че имат насреща си интелигентна, мотивирана и неотстъпчива дама и разумно решиха да изоставят тази тема. Щом се наложиха непредвидени разходи, Мари или Дейвид уведомяваха банкера си на кайманите и той телеграфически превеждаше сумата в посочената банка. От телефонна кабина срещу банката на 14-та улица, Дейвид проведе разговор за 8 долара, с който оговори получаването на над половин милион в брой в Хонг-Конг и по-дребна сума на момента. Напусна банката 20 минути по-късно с 50 000 в джоба, 45 500 доларови банкноти, другите най-различни. Оттам с такси отиде в северо район при човек, когато познаваше от дните си на работа за Третстон 71. Той бе среброкос негър, бивш таксиметров шофьор, изоставил професията си поради това, че бе открил истинското си призвание да променя неузнаваемо всякакви вещи и документи. Естествено, Уеб го бе забравил, но при един от хипнотичните сеанси с Панов, името както с бе изникнало в паметта му. Панов уреди пристигането на човека в Вирджиния с цел да попълни празнотата в съзнанието на Дейвид. При срещата възрастният негър прояви извънредна топлота и загриженост и въпреки всички неудобства помоли Панов да му издейства разрешение за едно посещение седмично при Дейвид. Но защо както? Той е дълбоко объркан. Видях го през обектива на апарата още преди време. Но е добър човек, сър. Харесвам го и искам да му помогна. Уеб слезе от таксито и помоли шофьора да го почака, но онзи отказа. Позвани на вратата. След малко тя се отвори и на прага се появи кактус. Поздрави го сърдечно и в същото време небрежно, сякаш се бяха виждали преди броени дни. Защо не ми позвани Дейвид? Знаеш, че държа насочени към входа три леки картечници. Телефонът ти не е регистриран. Трябва да съм пропуснал. Побъбриха няколко минути в кухнята на кактус, и негърът бързо схвана, че Уеб бърза. Заведе го в студиото си, постави трите му паспорта под наклонена лампа, за да ги разгледа внимателно. И настани клиента си пред снимачния апарат. Ще направим косата ти светло пепелява, но не тъй руса, както беше в Париж. Пепелявите оттенъци се променят при светлината, тъй, че ще използваме една и съща снимка за трите документчета с значителни разлики, но без да променяме лицето само веждите да пипна. Стига. Ами очите, лещи всякакви. Можеш да получиш сини или кафяви, или черни като на испанец. Искам и от трите. Скъпо е Дейвид и се плаща в брой. Нося пари. Не е казано да ги пилееш. А кой ще ми бояди са косата? Имам една сътрудничка, съседка ми е. Работи без грешка. Ще те заведа. Малко по-късно съм лукият специалист, подаде на Дейвид трите паспорта. Изглеждат по-истински отпреди, заключи Дейвид. Направих и малко гънчици, за да изглеждат като употребявани. Страхотна работа, стари приятелю. Толкова стар, че дори не помня от кога. Колко ти дължа, какво да ти кажа. Беше дребна услуга, пък и ти сигурно не се водиш на заплата при Чичо сам. Справям се добре, благодаря. Пет така тогава. Оставям ти ги тук, на масата. Дейвид отброи 6 банкноти по 500 долара. Паспортите бяха истински подарък за по хиляда парчето, но да остави повече би означавало да обиди стария негър. Внукът на кактус го закара с колата си на няколко пресечки от хотела. Дейвид предпочете да слезе на оживено кръстовище, за да не компрометира младежа. Оказа се, че той е студент последна година в Американския университет и макар да обожаваше дядо си, предпочиташе да стои настрани от съмнителните му занимания. В хотелската стая отново премисли задачите, които му предстояха. Бяха прости и нямаше нужда да им прави списък. Трябваше да сложи всяка малко от дрехите си и да се освободи от другите притежания, включително и от двата пистолета. Нямаше никакъв начин да ги пренесе през летишната охрана. Щеше да ги разглоби, да щупи затвора и спусъка и да ги изхвърли в контейнер за смет в Хонг-Конг лесно можеше да си купи ново оръжие. Погледна часовника си. 15.37. Денят минаваше бързо, нервно. Трябваше да издържи. О, Господи, Мари! Къде си? Конклин остави чашата си с безалкохолна бира върху издраскания мръсен тезгях на бара. Беше мрачно и неуютно заведение на девета улица, където той бе постоянен клиент. Сигурен бе, че никой от колегите или от другите му познати, колкото бяха останали, не би пристъпил през мръсните стъклени врати. Барманът, който беше и собственик, бе свикнал с него и не възразяваше да го търсят по телефона. Това бе въпросният чист номер и в момента той звънеше. Конклин бързо влезе в кабината. Затвори вратата и вдигна слушалката. Тредстон ли е? Попита странно звучащ мъжки глас. Аз бях там. А вие? Не, но бях посветен, за да се занимая с цялата тая каша. Този глас, каза си Алекс, как го бе описал Дейвид? С английско звучене. Средноатлантически изговор, пресилено изискан, в никой случай необикновен. Беше същият човек. Гномите се бяха задействали. Някой очевидно се страхуваше. Тогава съм уверен, че спомените ви съвпадат с всичко, записано от мен в резултат от личните ми наблюдения. Записал съм всевъзможни факти, Имена, събития, легенди, включително и историята, разказана ми от Уеб с нощи. Както схващам, ако стане нещо неприятно, обемистият ви репортаж ще поеме към Сенатската подкомисия или към групичка бдителни конгресмени. Прав ли съм? Радвам се, че се разбираме така добре. Боя се, че няма полза от това. Но ако стане нещо неприятно, на мен хич няма да ми пука, нали? Вие сте пред пенсия. Пиете доста. Не винаги е било така. И за двете неща си има причина при човек на моята възраст и с моята професионална подготовка. Дали пък не са свързани по някакъв начин с известното досие, оставете това. Да поговорим. Не и преди да се доближите повече към темата. Тредстоун беше заклеимена тук-там. Не е от съществено значение. Добре. Медуза. По-силно звучи, но не достатъчно силно. Хубаво тогава. Създаването на Джейсън Борн. Монаха. Става по-топло. Липсващи средства не възстановени досега. Около 5 милиона долара. Цюрих, Париж, посока запад. За това се носят слухове. Трябва ми конкретен факт. Ще ви го дам. Екзекуцията на Джейсън Борн. Датата е 23 май в Тамкоан. После същата дата в Ню Йорк. Години по-късно. На 71-ва улица. Трецтон 71. Конклин затвори очи и дълбоко поетия дъх мина със тържене през гърлото му. Добре, много тихо изрече той. Вие сте в играта. Не мога да ви кажа името си. А какво можете да ми кажете? Две думи, стойте настрани. И смятате, че ще приема. Длъжен сте? С изискана точност откликна гласът. Борн е нужен там, където отива. Борн. Втренчи се в слушалката Алекс. Да, Джейсън Борн. Той не може да бъде върбуван по никакъв нормален начин и двамата знаем това. И вие сте отвлекли жена му, проклети зверове. Тя няма да пострада. Не можете да гарантирате, не владеете положението вече. В този момент неизбежно използвате втори и трети лица, и ако си познавам работата, а в това няма съмнение, те вероятно са непосветени наемници, за да няма никаква връзка с вас. Вие самият дори не знаете кои са, Господи. Изобщо нямаше да ми се обадите, ако ги знаехте, ако можехте да се свържете с тях и да получите потвърждение, никога нямаше да разговаряте с мен. След кратка пауза, изисканият глас продума. Значи и двамата излъгахме, нали, господин конклин. Жената изобщо не е избягала, нито се е обадила на Леп. Просто хвърлихте стръв, както направих и аз. Но и двамата останахме с празни ръце. Вие сте баракуда, безименни, господинчо. Добре, вие вече сте били там, където съм аз сега, в близост до Дейви Туеп. Какво можете да ми кажете? Алекс отново усети гръпавината в гърлото си. Този път, придружена от остра болка в гърдите. Изпуснахте я, нали? Изгубихте връзката? Прошепна едва чуто. 48 часа мълчание още не значат нищо предпазливо отвърна гласът. Но сте се опитвали с всички сили да осъществите контакт на падна го конклин. Пуснали сте в ход всичките си връзки с хората, които са наели похитителите и все пак не можете да им хванете дирите. Господи, напълно сте изтървали положението. Някой се е набъркал в плана ви и вие изобщо нямате представа кой е. Той ви е отнел сценария. Прави се всичко необходимо, отвърна мъжът, но вече без предишната самоувереност. Най-добрите ни хора са покрили всички райони, включително Макалистър, в Колон, в Хонг-Конг. И това ли знаете? Знам го. Макалистър е глупак, но си разбира от работата. Така е, той е там. Но не сме изпаднали в паника. Можем да овладеем нещата. Какво ще овладявате? Гневно го парира Алекс. Стоката е ли? Планът ви е напълно провален друг дава командите. Защо му е да ви връща стоката? Вие убихте съпругата на Уеб, безименни господине. Какво си въобразявахте, че вършите? Просто искахме да го закараме там. Заоправдава се гласът. Да му обясним положението, да го убедим. Имаме нужда от него, за Бога. Мъжът помълча, после додаде, възвърнал самообладанието си. По наше мнение, нещата не са напълно провалени. Просто онази част от света е известна с лошите си комуникации. Вечното оправдание в този бизнес. И не само в този, господин Конклин. Вие как преценявате нещата? Питам ви съвсем искрено. Ползвате се с добра репутация. Говорете в минало време. Репутацията не може да бъде отнета или оспорена. Тя само се обогатява в положителен или отрицателен смисъл. Твърдя, че сте един от най-добрите. Какво мислите? Алекс поклати глава. В кабината на чистия телефон бе непоносимо задушно, а от бара нахлуваше все повече шум. Казах ви вече, някой е надушил плана ви и решил да се намеси. Но защо за Бога? Защото явно Джейсън Борн му трябва още повече, отколкото на вас. Беше 18:28, когато Конклин влезе в фоето на летище Делес. Бе чакал такси пред хотела на Дейвид. И го бе последвал до летището след точни инструкции, дадени на шофьора. Подир таксито на ОЕБ бяха тръгнали два сиви плимота, които няколко пъти размениха местата си по пътя до летището. Няма що някой си Александър Конклин можеше и да увисне на въжето, но пък може би и не. Алекс записа двата регистрационни номера в Тефтерчето си и си каза, че хората от Държавния департамент проявяват поредната си глупост. Забеляза Дейвид в дъното на флоето. Ти си, нали? Попита Алекс, потътрил болния си крак по мраморния пот. Вярно ли, че на русокосите повече им върви в живота? В Париж номерът минаваше. Какво откри? Откри влечуги под големите камъни, които се затрудняват да изпълзят навън. Но такива не биха знаели какво да правят на Припек, не е ли тъй? Стига глупости, Алекс. След минути трябва да съм на изхода. Накратко, изработили са план, за да те закарат в колон. Основавал се е на предишен опит. Това можеш да го прескочиш. Прекъсна го Дейвид. Защо? Човекът каза, че се нуждаят от теб. Но не като Уеб, а като Борн. Защото се твърди, че Борн е вече там. Казах ти какво чух от Макалистър. Онзи спомена ли историята? Чак толкова не успях да разбера, но мога да ги попритисна. Той обаче ми каза нещо друго. Дейвид, и ти трябва да го знаеш. Те не могат да открият свръзките си и по този начин не знаят кои са наемниците, нито какво става. Смятат, че това е само временно. Но, те или иначе, са изгубили Мари от поглед. На друг си нужен там и той е взел нещата в свои ръце. Уеб потри чело с ръка, затвори очи и сълзи потекоха по страните му. Пак се връщам обратно. Алекс, промълви той а безброй неща не си спомням от тогава. Толкова я обичам, толкова се нуждая от нея. Престани, изкомандва Конкин. С нощи ти ми даде да разбера, че все още имам ум, макар да съм съсипал тялото си. Но ти имаш и двете. Накарай тия хора да се изпутят. Как? Бъди такъв, какъвто те искат, бъди хамелеон. Бъди Джейсън Борн. Толкова време мина. Пак можеш да го постигнеш играй по сценария, който ти дават. И без това нямам избор. По високоговорителите прозвуча последно повикване за пътниците от полет 26 до Хонг Конг. Белокосият Хавиланд остави слушалката на вилката, облегна се на стола и погледна към Макалистър в отсрещния край на стаята. Заместник секретарят стоеше до огромен въртящ се географски глобус, разположен на голям триножник пред библиотеката. Показалецът му бе поставен на най-южната точка на Китай, но погледът му бе вперен в посланика. Край съобщи дипломатът. Той е в самолета за колон. Абсолютен кошмар, промълви Макалистър. Знам, че така ви изглежда, но преди да правите оценки, преценете изгодата. Вече сме свободни. Повече не носим отговорност за събитията. Те са манипулирани от неизвестни лица. И тия лица сме ние. Повтарям, това е кошмар. Във вашия кошмар посочени ли са последиците в случай на провал? Въпросът има и морално-етична страна. Баналности, господин заместник секретар. Трябва да мислим за общото благо. Ние манипулираме жив човек, хвърляме го отново в изживения ужас. Имаме ли това право? Нямаме избор. Той единствен може да изпълни задачата, стига да му дадем мотив. Макалистър завъртя глобуса, погледа го, и се приближи до бюрото. Може би не бива да го казвам, но въпреки това го чуйте, заяви изправен пред Рейманд Хавиланд. Никога не съм срещал по-неморален човек от вас. Така ви се струва, господин заместник секретар. Имам едно достоинство, което изкупва всичките ми грехове. Всичко бих направил и всяка цена бих платил, за да попреча на тая планета да се самовзриви. Това означава включително и да пожертвам живота на някой си Дейвид Уеб познат там, където ни е нужен, като Джейсън Борн. 8. Лека мъгла се вдигаше като нагънат ефирен вуал над пристанище Виктория, докато огромният самолет правеше кръга си за подход към летище Кайтак. Утринната омара обещаваше влажен ден в колонията. Долу във водата около корабите пъпляха джонки и плоскодънни гемии, задминавани от време на време от катерите на морската охрана. Самолетът се снижаваше и неясните силуети на небостъргачите на остров Хонг-Конг започнаха да се очертават под първите лъчи на слънцето като алабастрови гиганти. Уеб бе в очи в гледката под себе си, обзет от непоносимо напрежение и в същото време от палещо любопитство. Някъде в тази гъсто населена територия бе Мари, тая мисъл бе най-властна от всички останали и най-мъчителна. Ала друга част от съзнанието му работеше, като при прецизен и съсредоточен учен, опитващ се да различи под микроскоп онова, което е недостъпно за просто око и за ума. Познатото и непознатото се смесваха и резултатът бе обърканост и страх. По време на сеансите с панов във Вирджиния Уеб бе чел и препрочитал стотици иллюстровани диплянки и туристически брошури, описващи местата, където се бе подвизавал митичният Джейсън Борн. Изживял бе мъчителни мигове, при които в паметта му проблясваха откъслечни образи и картини, някои смътни и мимолетни, други продължителни и изумително подробни. Вгледан през малкото прозорче, съзнаваше, че мястото, където отива, му е познато, макар и бледо в паметта му. Реши да се съсредоточи към предстоящия ден. От летище Дълес бе телеграфирал до хотел Риджент в Колон да запазят апартамент 690 на името на Хауарт Крюет, отговарящо на Синеокия от паспорта на кактус. Апартаментът му бе осигурен. Трябваше да узнае от кого е осигурен. Това бе първата крачка към Мари. Нужно му бе също да се снабди с някои неща. Не очакваше трудности в това отношение. Тук бе Хонг-Конг, тук нямаше нищо невъзможно, Що се отнася до средствата за оцеляване? То бе също и единственото цивилизовано място на Земята, където процъфтяваха всякакви религии, но единственото общо признато от вярващи и невярващи божество бяха парите. Както Мари се бе изразила, това единственият му мотив за съществуване в топлото утро се разнасяха миризмите на гъмжащото и забързано човешко множество. Странно, усещането бе дори приятно. По тротуарите се плискаха яростните струи на мъркучите, отсъхнещите под слънцето плочи се вдигаше пара, а от павилиончета и колички прииждаха ароматите на подправки и пържено, натрапчиво зовящи за внимание. Шумовете се акумулираха, прераствайки в непрестанно крещендо, настоятелно прикамващо към сделка или поне пазърлък. Хонг-Конг беше есенцията на оцеляването. Пробиваш си път с лакти в бизнеса или не оцеляваш. Адам Смит беше демоде тук, той никога не би могъл да си въобрази подобен свят. Свят, който се надсмиваше над всичките му норми за свободна економика. Истинска лудница. Това бе Хонг Конг. Дейвид вдигна ръка за такси с съзнанието, че е правил същото и преди. Без труд се бе насочил право към изхода след безкрайните митнически формалности, а сега улиците, по които минаваше шофьорът, също му бяха познати, не че си ги спомняше, а по-скоро знаеше, че ги познава. Усещане и успокояващо, и ужасяващо, знаеше и едновременно не знаеше. Беше марионетка, манипулирана на сцената на собственото си представление, но не бе наясно коя е куклата и кой е кукловодът. Станала е грешка, обясни Дейвид на чиновника за товалния мраморен плод в центъра на фоето на хотел Риджент. Не искам апартамент, бих предпочел нещо по-малко. Единична или двойна стая напълно ще ме задоволи. Но вече всичко е уредено за апартамент, господин Крюет. Объркан го погледна чиновникът. Кой го е уредил? Младоликият азиатец погледна извадената от компютъра резервация. Тук е сложен подписът на помощник управителя, господин Лианг. Тогава, вероятно, трябва да разговарям с него. Сигурно, господине. За съжаление не разполагаме със свободни стаи в момента. Разбирам. Тогава ще потърся друг хотел. Вие сте наш важен гост, господине. Ще отида да говоря с господин Лианг. Уеб кимна, а чиновникът с листчето за резервацията забързано прекуси флоето и се скри зад една врата. Фасадата на хотела изглеждаше добре позната, но обстановката вътре бе чужда. Със сигурност никога не бе отсядал тук. Само след минута чиновникът отново се появи, придружен от азиатец на средна възраст, без съмнение господин Лианг. Мога ли да ви услужа? Отправи се към него помощник-управителят. Уверявам ви, за нас е удоволствие да ви посрещнем в хотела. Боя се, че ще е някой друг път, любезно се усмихна и поклати глава Луеп. Не ви ли харесва при нас, господин Крюет? Напротив, сигурен съм, че предоставяте всички удобства. Просто бих желал стая, а не апартамент. Но доколкото разбрах, нямате свободна в момента. Но вие изрично упоменахте в телеграмата си апартамент 690. Да, така е и моля да ме извините. Прекалено старателният ми завеждащ продажбите е виновен за това. Впрочем, кой направи резервацията? Защото със сигурност не съм аз. Вероятно, вашият представител, предположи Лянг, са абсолютно безизразни очи. Завеждащият продажбите? О, той няма такива пълномощия. Не, той спомена, че е някоя от тукашните компании. Не мога да приема, естествено, но бих искал да знам от кого идва това щедро предложение. И след като вие лично сте подписали резервацията, господин Лианг, няма как да не знаете. В безизразните очи за миг проблесна пламаче. За Дейвид това беше достатъчно, но Водевилът трябваше да се разиграе до край. Някой от персонала, а ние имаме голям персонал, е дошъл при мен за одобрение. Много сме заети, господин Крюет, постоянно правим резервации и не мога да си спомня. Сигурно е записано някъде. Имаме почетни гости, чието обаждане по телефона е достатъчно. Хонг-Конг се е променил. И постоянно се променя, господин Крюет. Възможно е вашият приятел да желая да ви уведоми лично. Не би било редно да се бъркам в намеренията му. Възхищавам се на дискретността ви. Това е част от професията ни. Опита се да се усмихне Лианг, но усмивката излезе фалшива. Е, след като нямате нищо свободно, сам ще се оправям. Ще опитам в пенисюла от среща. Там имам приятели. Няма да е необходимо. Може да се уреди нещо. Но чиновникът на рецепцията каза. Чиновникът не е заместник управител на Риджант. Компютърът ми показва, че всичко е заето. Заоправдава се младият човек. Замълчи. Линг моментално залепи усмивка. Също тъй фалшива като предишната. Той е още млад и неопитен, но полага старани. Държим няколко резервни стаи за в случай на недоразумение. После се обърна към чиновника и заговори бързо на китайски. Уеб стоеше с каменно лице, макар да разбираше всяка дума. Слушай безмозъчно петле такова, не се обаждай в мое присъствие, че ще те пратя да ринеш смета. А сега дай на тоя глупак 202. Резервацията е условна. Запиши я на негово име. Заместник управителят отправи восъчната си усмивка към Уеб. Ще получите чудесна стая с изглед към пристанището господин Крюет. Водавилът бе приключил и победителят се задоволи с небрежно кимване за благодарност. Много ме улеснявате. Ще ми спастите обикалянето из града, за да съобщавам къде съм отседнал. Млъкна, но вдигна предупредително ръкава въздуха в знак, че има да добави нещо. Инстинктът на Джейсън Борн подсказваше, че това е моментът, за да все е страх. Когато казвате стая с добър изглед, предполагам, че имате предвид Юхао Ингсиди и Фанки Ян. Прав ли съм? Или прозвуча глупаво на китайски? Линг зяпна срещу американеца. Не бих могъл да се изразя по-добре, каза той. Чиновникът ще се погрижи за всичко. Желая ви приятно прекарване при нас, господин Крюет. Ако имате нужда от нещо, не се притеснявайте да се обърнете към мен. Илиан Клеко се поклони. Едва ли ще се наложи, но благодаря ви, отвърна Дейвид. Честно казано, полетът беше дълъг и уморителен, затова ще помоля централата да не ме свързва с никого до вечерта. О, така ли? Сега безпокойството на Лианг беше по-очевидно. Без съмнение той беше оплашен. Но ако има нещо спешно, нищо не е толкова спешно, че да не може да почака. И тъй като не съм в апартамент 690, може просто да съобщят, че още не съм пристигнал. Така става, нали? Ужасно съм уморен. Благодаря ви, господин Лианг. Аз ви благодаря, господин Крюет. Помощник управителят отново се поклони и потърси някакъв знак в очите на Уеб. Но като не прочете нищо, обърна се бързо и нервно се отправи към кабинета си. Действа изненадващо. Обърква и врага, вади го от равновесие, правило на Джейсън Борн. Или може би на Александър Конклин. Кога си тръгва господин Лианг, попита Джейсън чиновника. Като измъкна от портфейла си 20-доларова банкнота, и дискретно я пъхна в дланта му под формата на ръкостискане. Очите на младежа светнаха. Много сте любезен, господине, но не беше нужно. Господин Лианг си тръгва в пет, а също и аз, освен ако управата не поиска от мен да остана, защото аз се старая да дам най-доброто от себе си за честа на хотела. Не се и съмнявам. Увери го, Уеп. Дайте ми ключа, моля. Погрижете се за багажа ми, когато пристигне от летището. Разбира се, господине. Дейвид седеше на кресло до прозореца и гледаше през пристанището към остров Хонг-Конг. Бе направил първата стъпка. По един или друг начин Лианг щеше да му осигури някаква информация, макар и на най-низко ниво, но все пак щеше да сложи началото. Име място бегал намек, от които можеше да премине към друг контакт, от него към трети и така нататък. Трябваше да действа бързо, и да не дава на врага си време за маневри. Ала, за да постигне каквото и да било, трябваше да се подготви. Предстояха някои покупки, а също и обиколка на колонията. Около час разглеждане от задната седалка на автомобил щеше да му стигне да измъкне каквото може от нарушената си памет. От справочника на хотела установи, че в близост има пететажен търговски център, а още и, че чрез портиера може да наеме лимузина за бизнес или разглеждане на забележителности. А лимузина, това означаваше опитен шофьор, който познава като пете си пръста всички булеварди, кръстовища и малки улички в Хонг-Конг, Колон и новите територии. Компетентността на шофьорите всъщност рядко спираше до тук. Такива хора бяха наясно с всички тънкости и порядки в града, където работят. Нужен му бе пистолет. Накрая в централната част на Хонг-Конг имаше банка, в която беше получено нареждане на негово име от банка кореспондент на Каймановите острови. Трябваше да отиде, да подпише нужните документи и да излезе оттам с много повече пари, отколкото нормален човек би се осмелил да носи у себе си в Хонг-Конг, а и където и да било другаде. Трябваше да намери място, където да ги държи, но не в банка. Защото работните часове ограничаваха достъпа му до тях. Джейсън Борн знаеше: Обещай на човек, че ще пощедиш живота му. И той ще ти съдейства. Обещай му живота и малко пари, и тогава резултатът е пълно подчинение. Извади те търче, и молив и направи списък. Толкова много неща имаше да се свършат. Вече бе 11, а трябваше да приключи до 4 и половина след обед когато възнамеряваше да се закотви незабелязано до изхода за персонала или някъде в гаража, за да проследи и спи с восъчното лице, неговата първа връзка. В този момент внезапно телефонът извъня, рязко разкъсвайки тишината на хотелската стая. Трябваше да затвори очи и да стегне всичките си мускули, за да не скочи и грабне слушалката с надеждата да чуе гласа на Мари, макар и като пленница не биваше да вдига телефона. Инстинктът на Джейсън Борн. Вдигнеше ли го, щеше да постави себе си под контрол. Остави го да звъни и излезе от стаята. В 12.10 се върна, понесъл найлонови турбички с покупки от търговския център. Стовари ги на леглото и се зае да ги разопакова. Сред вещите имаше тъмен лек шлифер, тъмна платнена шапка, чифт сиви маратонки, черни панталони и половер. Това бяха дрехите, които щеше да носи през нощта. Имаше и други покупки. Макара с рибарска корда и две големи скоби, 20 фунтова преса за хартия във формата на пиринчено звънче, метален шиш за лед и двуостър ловджийски нож в кълъв. Безшумни оръжия, които щеше да носи със себе си ден и нощ. Трябваше да си набави още нещо и скоро щеше да го направи. Докато оглеждаше покупките си, с крайчеца на окото си забеляза някакво мигане на светлина. Изправи се и видя, че мига червената лампичка на телефона. Очевидно имаше съобщение за него, а не го търсеха отвън. Вдигна слушалката и натисна бутона на централата. Да, господин Крюет, обади се телефонистката. Имате съобщение за мен ли? Да, господин Янг се мъчеше да се свърже с вас. Спомням си, че дадох и ясно да се разбере. Не желая да ме безпокоят до второ нареждане. Да, но господин Лианг е помощник управител и в отсъствието на управителя е най-старшият в хотела, какъвто е случаят сега. Каза, че е много важно. Ще ви свържа с него. Дейвид затвори телефона. Не беше готов за Лианг или почти по-точно Лианг. Не беше готов за него. Лианг беше почти в паника, защото той беше контактът на най-низко ниво, а не бе успял да настани обекта според оговорката. Но на Дейвид му бе нужно Лянг да изпадне в пълна паника. И най-бързият начин да предизвика такова състояние бе да не му дава никаква възможност за разговори и обяснения. Уеб грабна дрехите от леглото и ги натика в две от чекмеджетата на бюрото, заедно с вещите, извадени от пътническия сак. Пъхна рибарската корда и скобите помежду тях. Пресата сложи върху менюто за сервиране по стаите, а ножа в джоба си. Погледна шише за лети и мигом му хрумна мисъл, родена от същия онзи странен инстинкт. Един разтревожен вече човек ще реагира силно, щом неочаквано се изправи пред страшна гледка. Ужасът му щеше да нарасне неимоверно. Дейвид извади нос на кърпа от джоба си и стри внимателно дръжката на шиша и като хвана смъртоносния инструмент през плата, излезе в антрето. Прецени нивото на погледа и шиша в бялата стена срещу вратата. Телефонът зазвъня настойчиво, почти истерично. Уеб излезе навън и стича по края сансьорите, скри се зад ъгъла на съседния коридор и зачака. Добре си беше направил сметката. Лъскавите врати на средния сансьор се разтвориха. Отвътре изкочи Лианг и забърза към стаята на Уеб. Дейвид притича към асансьорите и се спотаи за ъгъла на своя коридор. Помощник управителят, почти обезумял вече, едновременно натискаше звънеца и думкаше по вратата. После престана и долепи охо до нея. Уверил се, че вътре няма никакъв шум, бръкна в джоба си и извади връзка ключове. Уеб бързо скри главата си, когато Лианг се огледа предпазливо в двете посоки на коридора и пъхна ключа в ключалката. Сега Дейвид можеше само да слуша, без да гледа не се наложи дълго да чака. Приглушеният гърлен вик бе последван от силно затръшване на врата. Шишет за лед бе оказал нужния ефект. Уе притича до скривалището си зад последния асансьор и отново се прилепи към стената. Лианг бе видимо разстроен. Дишаше накъсано и шумно и няколко пъти натисна нервно бутона на асансьора. Най-сетне се чу лек звън и вратите на втората кабина се отвориха. Дейвид нямаше конкретен план, но инстинктивно знаеше какво трябва да направи, защото начинът бе само един. Той бързо стигна до стаята си, вдигна слушалката на телефона и избра цифрите, които вече бе наизустил. Говори портиерът. Обади се приятен глас, вероятно на индиец. Точно портиерът търся, тихо проговори Дейвид. Мога ли да разчитам на вас за една дискретна услуга? Ще бъда щедър. Гост ли сте на хотела? Да, тук съм отседнал. И онова, което искате, не е незаконно, естествено, нито ще навреди на репутацията на хотела. Само може да подобри още повече репутацията му, като помага на предпазливи бизнесмени, дошли тук за големи сделки. На вашите услуги съм. Уредено бе лимузина, Даймлер с най-опитния от местните шофьори да го чака при паркинга на Салисбари Роуд. Портиерът щеше да го посрещне до колата, за да получи 200 американски долара, равняващи се приблизително на 1500 хонконгски. Сметката щеше да бъде платена в брой и вместо името на клиента щеше да бъде вписана случайно избрана фирма. А господин Крюет, съпровождан от служителя да етажа, щеше да слезе със служебния асансьор до сутерена на хотела и оттам да стигне до изхода на Салисбари Роуд. След като се разплати, Дейвид се качи в Даймлера и се разположи на задната седалка. Шофьорът, човек на средна възраст, облечен в униформа, обърна към него умореното си лице. Добре дошли, сър. Казвам се пак Фей и ще се постарая да ви обслужи отлично. Само ми кажете къде искате да отидете и ще ви заведа. Аз знам всичко. На това и разчитах, меко продума Уеб. Простете, сър, не чух. Дейвид повтори думите си на китайски и продължи на същия език. От години не съм идвал и бих искал да си припомня някои места. Прекарайме по скучния дежурен туристически маршрут, а после ще обиколим на бързо колон. Трябва да се върна обратно след около 2 часа. И нека от тук нататък говорим на английски. Китайският ви е отличен. Говорите като хората от висшето общество, но разбрах всяка ваша дума. Нали казах, ще говорим на английски? Бъкшишът ти зависи от това, дали ще се разбираме добре. Да, да, отзова се с готовност пак Фей, включи мотора на Даймлера и с лекота го поведе през невъобразимото движение по Салисбари Роуд. Обещавам, че ще получите отлично обслужване. И Дейвид го получи. Имената и местата, изплували в памета му в хотелската стая, сега получиха и образ. Да, беше виждал всичко това, добре му бе познато, но той с нищо не можеше да го свърже. Погледна часовника си. Бяха пътували близо 2 часа. Имаха още една последна спирка на острова и после щеше да подложи пак фей на тест. Върни се на Скуер. нареди той. Имам работа в една от банките. Ще ме почакаш. В този свят голямото количество пари са инструмент, отстраняващ по магически начин всички бариери. Ако трябваше да получи 500 долара, Дейвид сигурно повече би се забавил. Но сумата от половин милион му осигури светкавично обслужване. Не знайно откъде се появи и дипломатическо куфарче за пренасене на парите. Предложиха му човек от охраната да го съпроводи до хотела, но Дейвид отклони любезността, подписа нужните документи и повече въпроси не бяха задавани. Той отново се върна до колата, паркирана на оживената улица. Вътре се наведе напред към пак Фей. Между пръстите си държеше 100-доларова банкнота. Пак, Фей, нужен ми е пистолет. Шофьорът бавно обърна глава. Погледна банкнотата, после премести очи към лицето на Уеб. Огодническото изражение мигновено бе изчезнало, заместено от непроницаема маска. В колон, отвърна той. В Монкок. И взе стоте долара. 9. Даймлерът пълзеше по задръстената улица в Монкок квартал с незавидна слава на най-гъсто населената градска част в историята на човечеството. Жителите му бяха почти изключително китайци. Лице на бял човек бе такава рядкост, че неизбежно повличаше любопитни и едновременно враждебни погледи. Не беше въпрос на расизъм, а на реалности. Не можеше да се каже, че кварталът е бедняшки. От всякъде крещяха пъстри реклами, някои високи до три етажа. В Монкок имаше пари, Тихи и дискретни или истерични, но далеч не винаги законни. Единственото, което липсваше, бе свободно пространство, но колкото го имаше, местните го държаха за себе си и не допускаха външни хора. Тук можеше да се намери всякаква стока. Работата бе да знаеш къде да търсиш и да можеш да платиш цената. Пак Фей, шофьорът, знаеше къде да търси, а Джейсън Борн можеше да посрещне разноските. Постепенно врявата и глъчката останаха зад гърба им. Сградите започнаха да стават по-низки и Уеб вече виждаше водите на пристанище Виктория зад висока ограда от вериги. Заредиха се складове, чието фасади гледаха към Кея. Пак фейсви към задния вход на един по-отстранен едноетажен склад. Изглеждаше запуснат и на обширната асфалтова площ имаше само две паркирани коли. Портата беше затворена. От будката на пазача излезе човек с бележник в ръка и тръгна към Даймлера. Моето име няма да го намериш в списъка. Рече пак фейна китайски с завидно достоинство. Съобщи на господин Ло Сонг, че Риджант номер 5 е тук и му води важен посетител. Белосаната стая с спуснати завеси на прозорците наподобяваше музей с многото рафтове, по които имаше заключени кутии. Разликата обаче бе в експонатите. Това бяха всевъзможни огнестрелни оръжия от нискокалибрени пистолети и пушки до най-модерни почти безтегловни автомати и лазерно управляеми ръчно изстрелвани ракети, арсенал за терористи. Двама мъже в костюми охраняваха помещението. Единият отвън пред вратата, другият вътре. Както можеше да се очаква, онзи отвън кимна извинително и прекара електронен скенер по куфарчето, подрехите на Уеб и шофьора. На Дейвид му бе нужна почти минута да осъзнае онова, което видя, и да се отърси от смайването си. Стискаше здраво дръжката на дипломатическото куфарче, сякаш то бе единствената му връзка с разума в един полудял свят, изпълнен с инструменти за насилие. Отвори се вътрешна врата и от нея се показа младолик китаец, облечен в един от онези модерни прилепнали европейски костюми, които изтъкват раменете и пристягат талията, продукт на дизайнери, принасящи в жертва мъжествеността в името на модния шик. Това е господин Уо Сонг, сър, съобщи пак Фей, като се поклони най-напред на търговеца, а после на Уеб. Не е необходимо вие да казвате името си. Китаецът избърбори недоволно нещо на китайски и посочи куфарчето на Уеб. Клиентът ви говори много добре китайски, господин Сонг, поясни шофьорът и се обърна към Дейвид. Както сам разбрахте, господин Сонг се противи, че носите дипломатическото куфарче тук. То няма да излезе от ръката ми, заяви Уеб. Тогава няма да има делови разговор. На безупречен английски изрече Уо Сонг. Защо? Вашият човек го провери. Вътре няма оръжие, а дори и да имаше при опит да го отворя, вероятно веднага щях да бъда проснат на пода още преди капакът да се вдигне. Не е изключено вътре да има пластични микрофони, тъй са съвършени, че да не се уловят и с най-добрата техника. Вие страдате от параноя. Както се казва у вас, покритото мляко котки не го лочат. Владеете поговорките тъй добре, както и английския. Колумбийски университет, випуск 1973. Специалността ви уражейно дело ли беше? Не е маркетинг. Внимавайте, изкръщя пак фей, но твърде късно. През време на разговора пазачите се бяха приближили неусетно и се нахвърлиха върху Еп и шофьора. Джейсън Борн се извъртя светкавично и се освободи от ръката на пазача, сграбчила рамото му, извия безжалостно, събори нападателя си на пода и с все сила стовари върху лицето му дипломатическото куфърче. Остави го почти безжизнен. Неподозираните движения изникнаха без затруднение в памета му. Другият пазач след като просна пак фей на земята, разярен се завтече към уеб. Дейвид пусна куфърчето, приведе се надясно, после се завъртя с вдигнат десен крак и с все сила рит на китайца в слабините. Онзи се преви надве и закрещя. Без баба на Уеб отново му нанесе мощен удар с крак, този път в гърлото. И противникът му се затъркаля по пода, като се бореше за въздух и с една ръка притискаше слабините си а с другата – врата си. Първият пазач понечи да се надигне. Борн пристъпи напред и с коляно го блъсна в гърдите и изпрати го чак в отсрещния ъгъл, където той се блъсна в един от рафтовете и рухна в безсъзнание. Младият търговец гледаше сцената поразен, невярващ на очите си. Най-после се съвзе и в паника хукна към вътрешната врата. Но Уеб го застигна точно до нея. Сграбчи раменете му с огромните подплънки и го запрати с кръгово движение на пода. Уосонг залитна и падна. Уеб посегна отново, но младокът вдигна умолително нагоре ръце. Моля ви, не дейте. Не понасям физическа болка. Вземете каквото искате. Не понасяш физическа болка, а продаваш уражие. Изпълнявам поръчка. Моля ви, каквото поискате е ваше, само не ме докосвайте. Уеб, който помагаше на шофьора да се изправи, го изгледа с отвращение. Аз си плащам за онова, което искам. После се обърна към пак Фей. Добре ли си? Търсите си балята, сър, стреперещи ръце и страх в очите отвърна пак Фей. Ти нямаш нищо общо с станалото. И Уо Сонг разбира това, нали Уо? Аз ви доведох тук, настоя шофьорът. За да направя покупка, бързо прибави Дейвид. Затова нека свършваме по-бързо. Но първо вържи тия двама грубияни. Използвай завесите. Пак Фей отправи умолителен поглед към младия търговец. Дявол да го вземе, прави каквото ти казва, кресна онзи. Иначе той ще ме удари. Хайде, връзвай ги, кретен такъв. Три минути по-късно Уеб държеше в ръка странен на вид пистолет, масивен, но не голям по размери. Беше доста модерно оръжие с перфориран цилиндър който всъщност бе заглушителят. Свеждаше шума от пистолетния изстрел до звук, не по-силен от плюене, но без да влияе на точността на стрелбата при близко разстояние. Имаше мощността на Magnum 357, а размерите му бяха на половината от тези на Colt 45. Забележително оръжие. Възхити се Дейвид. Кой е конструкторът? Като американец може и да се обидите, но той е ваш сънародник от Бристол – който не е получил достатъчно добра оферта в страната ви и го е продал на международния пазар за най-високата предложена цена. От теб. Аз не инвестирам, само продавам. Да, забравих, ти работиш по поръчка. Точно така. И на кого плащаш? Изпращам парите по една сметка в Сингапур, нищо друго не знам. Естествено, защитен съм. Всичко е на консигнация. Взимам го. Колко струва? Нека е подарък от мен. Ти вониш. Не взимам подаръци от хора, които вонят. Колко? Уосонг преглътна. Цената по каталог е 800 американски долара. Уеб бръкна в левия си джоб и извади няколкото банкноти, които беше отделил. Отброи 800 доларови и ги подаде на търговеца. Платено ти е, каза му. Сетне се обърна към Пак Фей и нареди. Вържи го. Пак Фей остана вцепенен, и го гледаше безпомощно. Не се притеснявай и вържи го. Прави каквото ти се казва, идиот. Изкарай тримата отпред пред сградата до колата. Побързай, изкрещя Сонг. Той е сърдит. И още как, съгласи се Уеб. Четири минути по-късно двамата пазачи и у Сонг излязоха, залитайки през външната врата под ослепителното обедно слънце. Коленете и ръцете им бяха вързани с ивици от разкъсаните завеси. Мълчанието им бе осигурено от натиканите в устите парцали. Такава мярка не се бе наложила за младия търговец. Той без друго бе вкаменен. Останал сам, Дейвид сложи дипломатическото куфарче на пода и бързо обходи стаята, като изучаваше изложените образци, додето намери онова, което му бе нужно. С дръжката на пистолета струши стъклото и извади шест гранати с часовников механизъм от ония, които използваха терористите всяка ударна сила на 10-килограмова бомба. Откъде имаше тези познания? Нагласи броячите, счупи още няколко стъкла и постави гранатите на различни места по рафтовете. Погледна часовника си, взе дипломатическото куфарче и излезе навън, положил цялото си старание да изглежда спокоен. Приближи до Даймлера, паркиран при склада, където потящият се пак Фей сипеше извинение пред своите пленници. Улосон го утешаваше, очевидно обзет от единственото желание да избегне всякакво насилие. Заведи ги там, нареди Дейвид, като посочи каменната стена, издигаща се над водите на пристанището. Улосонг се втренчи в уеб и стреперещи устни промълви. Кой си ти? Моментът бе настъпил. Сега трябваше да го направи. Уе отново погледна часовника си и се приближи до търговеца на уражие. Сграбчи лакът я му и сблъска го настрани, тъй че думите му да не бъдат чути от останалите и тихо процеди през зъби. Името ми е Джейсън Борн. Ориенталецът изхълца и се опули, сякаш в гърлото му бе опряна кама и вече се виждаше мъртъв. Ако ти минават мисли да си отмъстиш за унижението, като накажеш някого, да речем шофьора ми, забрави ги. Знам къде да те открия. Уеб помълча красноречиво, сет не продължи. Не се съмнявам, че ще бъдеш разпитван и не очаквам от теб да излъжеш. Всъщност едва ли те бива да лъжеш. И тъй дошъл съм при теб. Ако щеш, обрал съм те. Но посмееш ли да ме опишеш подробно? Знай, че си мъртъв. Възпитаникът на Колумбийския университет бе замръзнал на мястото си, и само долната му устна ситно трепереше. Дейвид пусна ръката му и се върна при пак Фей и двамата вързани пазачи, като остави търговеца сам със са страшните му мисли. Направи каквото ти казах, пак Фей. Закарай ги до стената и им кажи да легнат долу. Обясни им, че ще бъдат под прицела ми, додето си изтеглим с колата през портала. Техният работодател ще потвърди, че не съм лош стрелец. Шофьорът неохотно излая заповедите на китайски и групичката се затътри към посоченото място. Хвърли ми ключовете, извика Дейвид на Пак Фей. И побързайте. Хвана ключовете във въздуха. Седна зад волана и запали двигателя. После изкочи навън и махна енергично на Пак Фей. Скача и в колата. Обърканият китаец се подчини, а Дейвид бързо изстреля три куршума всеки от които се заби на педя от лицата на проснатите пленници. После седна до пак Фей и изкомандва. Тръгвай! Даймлерът профуча през портала и се включи в магистралата, водеща към Монкок. Намали и отби в страни от банкета. Нареди Дейвид. Тук карат като луди, сър. Трудно ще бъде отново да излезем на пътя. Няма, ще видиш. Експлозиите се разнесоха една след друга. Точно шест отдалечението от другите постройки едноетажен склад се вдигна към небето сред пламъци и черен дим. По магистралата се разнесе оглушителният писък от спирачките на автомобили, камиони и автобуси. Вие, изкрещя пак Феи и мигом постави ръка на устата си, а очите му, обърнати към Уеб, щяха да изхръкнат от орбитите. Да, нали аз бях там, но и аз бях там, сър. Свършено е с мен. Нищо подобно, пак, Фей, успокои го, Дейвид. Ти си под закрила, имаш думата ми. У Осонг никога няма да те обезпокои. Подозирам, че ще замине чак на другия край на света, най въроятно в Иран, и ще преподава маркетинг на местните жители. Друга да едва ли биха го приели. А сега да тръгваме, Пак, Фей. Трябва да се връщам в колон. Известно време пътуваха в мълчание. Наруши го, Дейвид. Имаш ли жена или приятелка, пак фей? Може и приятел, все едно. Женен съм, сър. Имам две големи деца. Вече работят и носят хубави пари. Това е добре. Иди си у дома, вземи жена си, ако искаш, и децата ги заведи на дълга разходка с колата. Закарай ги към новите територии. Спрете и похъпнете добре в Туен Мун или Юен Лонг. После продължете нататък. Нека се порадват на хубавата кола. Но, сър, както казваме на английски, продължи Уеб и размаха пред китайца няколко едри банкноти. Това ще е малка и безобидна лъжа. Нали разбираш? Искам километражът на колата да съответства приблизително на разстоянието, което изминахме днес и което ще изминем до вечера. И къде съм ви возил? Закарал си господин Крюет първо до Лоуо, а сетне в планината Долог Мачао. Но те се намират в Китайската Народна република. Да, така е, съгласи се Уеб и отдели 300 доларови банкноти. Ще можеш ли да запомниш тези места и да нагласиш километража? Разбира се, сър. А дали ще е възможно, добави Уеб, поставил пръста си на четвърта банкнота. Да кажеш, че съм слязал от колата в Лок Мачао, тръгнал съм към хълмовете и съм се бавил час и 10 часа, ако искате е сър, аз не се нуждая от сън. Един час е достатъчен. Дейвид тикна пред смаяния шофьор 400 долара. Но ако не спазиш оговорката ни, ще узная. Не се тревожете, сър, възкликна пак Фей, като с едната ръка продължаваше да държи волана, а с другата сграбчи парите. Ще взема жена ми, децата, нейните родители, а и моите. Той е звяр, дето го карам, побира 12 души. Много съм ви благодарен, сър. Ще ме свалиш на около 10 пресечки от Салисбари Роуд и веднага ще се изтеглиш от този район. Не искам да виждат колата в колон. Няма как да я видят, сър. Ние ще бъдем в Ло Лок Мачал. А за утре сутринта можеш да говориш каквото си искаш. Няма да бъда тук. До вечера заминавам. Повече няма да ме видиш. Да, сър, и тъй изключихме сделката, пак Фей, заяви Джейсън Борн и мислите му се върнаха към плана, който ставаше все по-ясен с всеки нов ход. И всеки ход го приближаваше към Мари. Усещаше как хладнокръвието му се възвръща. Имаше някаква непозната свобода в това да си такъв, какъвто не си. В 5 часа и две минути Лианг, явно разтревожен, бързо излезе през стъклените врати на хотел Риджанд. Огледа напрегнато пристигащите и заминаващите гости, после бързо закрачи вляво по тротуара, водещ към главната улица. Дейвид го наблюдаваше през пръските на фонтана в центъра на малкото площадче. Като използваше фонтана за прикритие, Уеб притича през улицата между колите и такситата и щом стъпи на тротуара. Пое след Лианг към Салисбари Роуд. В един момент му се наложи да замръзне на място и извъртял глава наляво. Помощник управителят рязко бе спрял с наклонено напред тяло, като забързан човек, който внезапно си е припомнил, че нещо е забравил или пък му е дошла нова идея. Вероятно бе второто, тъй като, щом Дейвид се осмели да го погледне предпазливо, Лианг вече крачеше към търговския център. Уеб знаеше, че ще го изгуби сред тълпата, ако не побърза. Затова се завтече по диагонал през улицата, сподирен от гневни клаксони и ругатни. На тротуара се огледа тревожно. Не виждаше Лианг. Къде ли беше той? Морето азиатски лица се размаза пред погледа му. Толкова еднакви и все пак не съвсем. Къде беше той? Внезапно се втурна напред. Бе го зърнал. Сигурен беше, че е Лианг. Но сигурен с си инстинкта си, не сума си човекът му се бе мярнал само в гръб. Ако го последваше и се окажеше, че е сбъркал, окончателно щеше да изпусне Ленк. Довери се на инстинкта. Той не беше негов, а на Джейсън Борн. И очите бяха на Джейсън Борн. Уеб се завтече към високата арка на безистена. Силуетът на Хонг Конг блестеше под слънцето в далечината. Когато мина под арката, забави крачка. Тази алея свършваше до пристанището. От нея нямаше никакви пресечки към Салис Бари Роуд. Защо му трябваше на Лианг, ако изобщо беше Лианг, да поеме по на улица? Може би там щеше да открие някой от свръзките си. Във всеки случай китаецът явно не допускаше, че го следят. Това означаваше за Дейвид, че догадките му са верни. Неговата жертва бе в паника, но очакваното само щеше да усили тази паника. Очите на Джейсън Бор не бяха се излъгали наистина беше Лиенг. Но защо му бе притрябвало сред хилядите обществени телефони в колон да избере тъкмо този на вътрешната стена на безистена? Той бе изложен на показ, при това в шумен проход, от който нямаше изход. Нелогично бе, дори най-неумелият аматьор притежава елементарни защитни инстинкти. Особено когато панически се опитва да си спаси кожата. Лиенг бръкна в джоба си за монети и внезапно, Сякаш получил команда от вътрешен глас. Дейвид разбра, че не бива да допуска този разговор. Той бе човекът, който трябваше да го проведе. Това бе част от плана, и тази част бе съществена, защото щеше да го приближи към Мари. Положението трябваше да владее, той и никой друг. Затича се към бялата пластмасова шапка на телефона, понечи да изкрещи, но осъзна, че няма да бъде чут от това разстояние. Поради шумния плисък на вълните. Помощник управителят вече бе набрал номера. Не, чий телефон в този момент звънеше. Лианг изкръщя уеб. Затвори телефона. Ако ти е мил животът, остави слушалката. Китаецът тряско се извърна към него с вкаменено от ужас лице. Вие викна истерично той и притисна гръб до стената. Не! Не. Не сега. Не тук. На няколко метра от тях от към брега неочаквано се разнесе отсечен автоматичен огън. В безистена настана суматоха и той бе огласен от писъците на хора, втурнали се във всички посоки или хвърлили се на земята, за да се спасят от ужаса на невидимата заплаха. 10. Лянг изкръщя и се хвърли под пластмасовия скафандър на телефона, додето из безистена свистяха куршуми и се забиваха в стените. Уеб се метна към китайца и коленичи до него, извадил ловджийския си нож от калъфа. Не дейте! Какво правите? Писна Лианг, когато Дейвид, легнал на страни, сграбчи ризата му отпред и опря острието под брадичката му. От отрасканата кожа потече кръв. Крясъците на хотелиера потънаха във всеобщата врява. Дай ми номера. Веднага. Не правете така с мен. Кълна се, не знаех, че е клопка, Клопката не е за мен, Лианг, задъхано изрече Тя е за тебе. За мен. Вие сте луд. Защо за мен? Защото сега те знаят, че съм тук. Ти си ме видял, разговарял си с мен. Ти се обади по телефона. И сега си неудобен за тях. Но защо? Защото са ти дали телефонен номер. А ти свърши работата и те не желаят да оставят следи. Това нищо не ми обяснява. Може би името ми ще ти помогне. Казвам се Джейсън Борн. Божичко! Прошепна Лянг, с пребледняло лице. Ти си следа, уведоми го Дейвид, и за това си мъртъв. Не, не! Китаецът поклати глава. Не може да бъде. Аз не познавам никого. Имам само един телефонен номер. Той е в някаква празна кантора на административния център, временно инсталирана линия. Моля ви, Номерът е 34401. Не ме убивайте, господин Борн. В името на нашия християнски Бог не го правете. Ако смятах, че клопката е за мен, цялото ти гърло щеше да е окървавено, а не само брадичката. Изстрелите престанаха и внезапно, както бяха започнали. Административният център е над нас, нали? Един от тези прозорци там. Точно така. Лианг потрепера, без да може да откъсне очи от лицето на Дейвид. После ги стисна плътно, изпод клепачите му потекоха сълзи и той в отчаяние заклати глава. Никога не съм ви виждал. Кълна се в кръста на Исус. Почвам да се чудя, дали съм в Хонг-Конг или във Ватикана. Уеб вдигна глава и се огледа. Из ужасени хора плахо започваха да се надигат. Майки прегръщаха децата си, мъже подкрепяха жени, и като по команда всички хукнаха към марката. Поръчено ти бе да се обадиш от тук, нали? Бързо попита Дейвид и се обърна към изплашения хотелиер. Да, сър, обясниха ли ти защо? Да, сър, казаха, че нямат доверие на госта, който ще поиска апартамент 690. Бил човек, който можел да принуждава хората да лъжат. Затова искаха да ме виждат, когато говоря с тях. Господин Борн, не, това не съм го казал. Господин Крюет, цял ден се мъчих да ви открия. Исках да ви уведомя, че ми оказват натиск. Постоянно ми се обаждаха, за да разберат кога ще им телефонирам от тук. Все им казвах, че още не сте пристигнали. Какво друго можех да сторя? Сам разбирате, че като ви търсех така настойчиво, исках да ви предупредя. Това е очевидно, не смятате ли? Очевидно е, че си кръгъл глупак. Не съм опитен в този род неща. Тогава защо се съгласи да го направиш? Заради парите, сър, бях се забъркал с гуминдан. Имам жена и пет деца, двама синове и три дъщери. Заради тях трябваше да се измъкна. А тия хора ни осигуряват безупречна биография. Аз съм учен човек, сър. Завършил съм университета в Удан, бях втори по успех във Випуска, имах собствен хотел в Шанхай. Но всичко това беше без значение. Ако попаднем под властта на Народната република, свършено е с мен и семейството ми. А ето вие сега казвате, че съм мъртъв. Какво да правя? Пекин няма да пипне колонията, нищо няма да се промени, каза Дейвид, припомнил си думите на Мари от онази ужасна вечер след посещението на Макалистър. Освен ако безумците не наделеят. Те всички са безумци, сър. Повярвайте ми, вие не ги познавате. Бих предпочел и теб да не познавам. Е, всичко хубаво, Лианг от Гоминдан. Бъди жив и здрав, докато ти позволят. Честно казано, никак не ме интересуваш. Уеб си изправи и се вля в потока, устремен към марката, а оттам пое стълпата към Салис Бари Роуд. Проведе разговора от уличен телефон на Нейтан Роуд. Наоколо бе шумно, и той запуши дясното си ухо, за да чува по-ясно. «Моля!» – каза мъжки глас на китайски. Обажда се Борн. «Ще говоря на английски. Къде е съпругата ми?» Казват, че говорите нашия език, при това на доста от диалектите. Мина много време, а искам всичко да е ясно. Попитах къде е жена ми. Нима ли Анг ви даде този номер? Нямаше избор. Значи е мъртъв тогава. Не ме интересува как ще постъпите, но на ваше място не бих бързал да го убия. Защо? Той е по-нищожен и от червей. Защото сте избрали глупак и което е по-лошо – истеричен глупак. Вече е говорил с твърде много хора. Може би не ви е ясно, но пристигнах тази сутрин. Лианг, той е лъжец. Нали не очаквахте да отседна в определения апартамент? Принудих го да ме настани в друга стая администраторът ни видя как спорим с него. Ако го убиете, ще плъзнат различни слухове. Полицията ще търси богат американец, който е изчезнал. А сега какво ще ми кажете за жена ми? Нямам достъп до такава информация. Ще се срещнете с по-осведомени хора. Кога? Ще се свържем с вас. В коя стая сте? Аз ще ви се обадя. Разполагате с 15 минути. Да не би да ми давате нареждание. Знам точно къде сте, в коя кантора, знам кой е прозорецът. Не си много сръчен с пушката. Трябваше да се досетиш, че цевта ще блести на слънцето. За 30 секунди ще бъда на 20 метра от вратата, но ти няма да знаеш къде съм аз, а и не можеш да се отдалечаваш от телефона. Не ти вярвам, пробвай тогава. Не ти наблюдаваш мен, а аз теб. Давам ти 15 минути и когато позвъня отново, Искам да разговарям с жена си. Тя не е тук. Ако мислех, че е там, вече щеше да си мъртъв. Главата ти щеше да е отрязана и хвърлена през прозореца при другите буклуци отдолу. Ако смяташ, че преувеличавам, поразпитай наоколо. Ще срещнеш хора, които са имали работа с мен. Попитай твоя господин Яо Минг, който изобщо не съществува. Не е по силите ми да докарам жена ви тук, Джейсън Борн, извика оплашеният човек тогава ми намери номера, на който ще я открия. Или ще разговарям с нея, или край на контактите ни. Тоест, край, след като видя обезглавения ти труп. 15 минути. Дейвид затвори телефона и избърса подта от лицето си. Направил го беше. Тонът и думите бяха на Джейсън Борн. Беше се върнал назад във времето, което помнеше съвсем смътно. Инстинктивно знаеше какво да направи, какво да каже, и как да заплаши? А може би инстинктивната му същност, потисната у него, крещеше да излезе навън и спечели надмощие, убеждаваше Дейвид Уеб да се довери на другия човек в себе си. Тръгна сред все по сгъстяващото се множество. Голдън Майл се подготвяше за бурен нощен живот. Сега вече можеше да се върне в хотела. Помощник-управителят, вероятно, беше далеч и уреждаше резервацията си за Тайван, ако имаше някаква истина в истеричните му уверения. Уеб щеше да стигне до стаята си с товарния асансьор, в случай, че някой друг го чака в фуаето, макар да не му се вярваше. Стрелковият пост, разположен в празната канцелария на търговския център, не беше командния пункт, както и стрелецът там не беше шеф, а най-обикновен изпълнител, който в този момент трепереше за живота си. С всяка стъпка на Дейвид по Нейтан Роуд дишането му ставаше все по-оскорено и сърцето му биеше все по-силно. След 12 минути щеше да чуе гласа на Мари. Толкова искаше да го чуе. Трябваше да го чуе. Единствено това имаше значение. Единствено то щеше да запази разсъдъка му.